Денят започва в последния ден на октомври. Добро утро и здравейте! Екипът ни се завръща в ефира на Българската национална телевизия след голямото изпитание, наречено COVID-19. Да, уважаеми зрители, преборих този вирус от първо лице. Това е повод още веднъж да апелирам сега към вас. Бъдете внимателни, пазете се, себе си и околните, и спазвайте антипандемичните мерки. Радвам се, че отново сме заедно и ви благодаря, че започвате утрото си в събота и неделя с нашия екип. Ето какво ще видите в следващите 3 часа. Мерките и обществото. Напредела ли са лекарите? Има ли проблем с PCR тестовете? За всичко това ще говорим с известния вирусолог професор Радка Аргирова, която очакваме в студиото. Америка избира Тръмп или Байдън на финалната права. Ще говорим по тази тема с Елена Поп-Тодорова, бившия ни посланик в Съединените щати, и ще видим специален репортаж на нашите пратеници във Вашингтон. Иво Христов, евродепутат от Левицата, с актуален коментар за европейския образ на властта в България, какво мисли Брюксел за Бойко Борисов и в какви отношения са Корнелия Нинова и Румен Радев. И още много важна тема, спешната помощ на ръба на силите си. Спешните лекари ще работят по нов модел, а какъв ще бъде той от понеделник, ще разберем от Катя Сунгарска. Още за мерките и усилията на властта от Славчо Атанасов, който пък е депутат от Обединените патриоти. Как се възстановява Валентин Михов след неприятния инцидент преди месец? Ще разберем лично от него. Ще ни гостува един от най-играещите и най-популярни в момента актьори, Деян Донков, който току-що се здоби с книга, посветена на неговия талант. И още в нашото предаване Симона Пейчева отново се завръща на БНТ като водеща, на екрана на БНТ като водеща. Ще ни гостува Иван Несторов Амебата, за да разберем как и кога колабира концертния живот на световните звезди и въобще има ли съживяване на този бизнес. И на финала една приятна разходка до Черна гора, която Ирина Цонева, нашата Ирина Цонева, ви предлага. Такива са нашите намерения в минутите и часовете до 11. Можете да ни откриете в социалните мрежи, където да коментирате всички теми, всички гости в следващите часове. Събота сутрин на 31 октомври, деня на Хелоуин и само ден преди утрешния ден на будителите. Потегляме по темите и по първите гости в нашето студио. Малко преди 8 и 10, най-рано будният ни гост е един авторитетен учен. Много авторитетен учен. Това е професор Радка Аргирова, която е председател на Българското дружество по медицинска вирусология. Професор Аргирова, здравейте. Здравейте, добро утро. И добро утро, и добре дошли при нас в студиото. Благодаря. Сега, само за да се ориентираме, обаче, за да влезем в разговора, тема номер едно, разбира се, с впечатляващите, толкова неприятни и огромни рекорди, които отчитаме ден след ден. Според ваши колеги, според Европа, това било трета вълна. Трета вълна. А други говорят за първа вълна. На какъв етап сме? Закономерно ли е близо 3000 болни на ден да регистрира България? Логично ли е това? Няма как да кажем, че не е логично, след като съществува. Това е просто факт. Трябва да го приемем и вече да мислим какво трябва да се направи по-нататък, за да не виждаме този факт непрекъснато. Не знам втора или трета вълна и за какви вълни става въпрос, защото за да говориш за нова вълна, трябва старата да е напълно приключила, да има някакъв период без, разбира се, регистрация на ново заразени лица, но в дадения случай при нас няма такова нещо. Но аз мисля, че не това е най-важното. Най-важното е това, че всеки ден се регистрират много повече и повече и повече лица, които са заразени. Лятото идваха да се изследват хора, които пътуват и на които беше необходим съответния документ. Сега вече идват хора с симптоми. Идват хора с симптоми, изследват се, те си получават след това предписанията, тези, които са заразени, тези, които са около тях, контактните, трябва да бъдат в съответната карантина, те знаят това или им се съобщава това.
Но въпросът е, че доста хора, които имат симптоми, не се изследват. Да. Сега, понеже професор на екрана, гледаме в момента кадри от опашки пред лаборатории. А пък вие с това се занимавате, да, както се казва, всеки ден. Това ви е работата. Да. Правите тестове постоянно. Да. Сега, статистиката казва, че между 25 и 30% дават положителен резултат. Като гледаме тия кадри, какво означава? Всеки трети на тая опашка, е заразен. Четвърти. Всеки четвърти горе-долу на тая опашка е заразен. Да, така е. Това е, така излиза. Така е, сметката. Да, сметката е така. Това е от около, да кажем, 20-ти на дена. Да. Да. Много сериозно се повиши броя на лицата, които са ново заразени. А също и на тестовете. Броя на тестовете. Сега тук има един разговор за PCR-тестовете. Ще бъдат ли достъпни? Ще стават ли възможни? Онзи ден професор Кантарджиев казва, вече ще почнем на втория, на третия ден да даваме резултати от PCR-теста. Тоест, огромно количество работа и напрежение свързано тъкмо с този вид тест, PCR-а. Сега, тук няколко неща могат да се кажат. Първо, увеличи се много броя на лабораториите, които работят. Дай Боже, квалификацията на тези, които работят, също да се увеличава непрекъснато. Но така или иначе, при отчитането на PCR има много строги правила, много ясни, много категорични. Място за съмнение няма там. А съмненията могат да се появят, ако, например, тест е взет неправилно или недостатъчно дълбоко. И редица други проблеми има при взимането на теста. Но не в PCR няма проблем. А за колко, извинявайте, само за колко време излиза един PCR? Ами, 2,5 до 3 часа е общо времето, ама в това време влизат няколко неща. Най-напред имаме изолация на РНК, която в зависимост от метода, който се използва, може да трае различно някъде и 1 час, когато се използва съответно машина за това. И след това час и половина, два, пак в зависимост от теста. Но тези часове или това време, за което аз говоря, то не е точно толкова, че да кажем, влизаш в 9 и в 12 да излезе. Защото тези проби се пускат в специална машина, която, сам разбирате, не може да бъде една проба. Там трябва да са няколко, има и контроли. И не можеш да пуснеш следваща проба, докато тази машина не се извърти. Така, най-образно казано. Разбира се, разполагаме с не една машина, това е ясно. Сега, ние за сега, поне в нашата болница, даваме същия ден резултатите, но това ни струва страшно много, защото са ангажирани доста хора, доста докъсно се стои всеки ден, става трудно. Трябва обаче да се помисли по въпрос за това, ако ми разрешите да кажа, не всички лица трябва да им се прави PCR. Има и други тестове, например антигенния тест. Антигенния тест показва положителен резултат точно тогава, когато има симптоматика и той може прекрасно да бъде използван, например, в случаите, когато болния влиза за операция в болница, в такъв случай също. Да, нека да обърнем повече внимание на тази тема. Такива, да поговорим за този антигенен тест, за който говорите, професор Аргирова, защото тъкмо в опит да се намали натиска върху болницата, т.е. върху болничната помощ, излезе сега една нова тема, обявена от Националния оперативен щаб, че спешна помощ при посещение в домовете, а по-късно ще говорим с говорителката на спешна помощ по тази тема, ще прави такъв антигенен тест, за който вие казвате. Да. Сега, това добра идея ли е? Добра идея. Това е прекрасна какво? Идея. Отива бърза помощ дома и този, който има съмнение, че има коронавирус, му се прави този тест. Колко е дълъг? Как се прави? Какво прави? Да, значи тази седмица, именно във вторник след обед, бях поканена в столичната бърза помощ. Надълго и нашироко разказах за този тест. Там беше и представител на една от фирмите, които доставят теста. Той им беше показан как се прави, как изглежда. Тестът представлява на една малка плочка, голяма колкото, да кажем, предметно стъкло. Се
накапва съответно няколко капки от пробата. Пробата е отново от носа с този тампон, който го знаят всички. И след това, не от самата проба, там има една обработка допълнителна. И в края на краищата теста показва или само една линия, която е контролна и показва, че той е извършен правилно, или се появява и втора линия, която показва, че тестът е положителен. Това трае до 15 минути. Наблюденията показват 15-20 минути. Наблюденията показват, че когато човек е положителен, доста бързо се позитивира този тест, но винаги се чака до последната възможност, 20-те минути, защото може пък по-късно да се позитивира. Тоест, ако си болен или си носител на вируса, това са различни неща, много бързо, бързо се появява тази втора чертичка. Да, бързо се появява. И това е удобството, че първо бързо, второ не се изисква нищо. На масата може да се направи, просто да се постели нещо отдолу и да се направи. И всеки лекар от бърза по успешна помощ ще може да може, го прави. Разбира се, всеки може да го прави. Кой го плаща? Кой го плаща? Еми това предполагам, че тоест, такава е идеята да се плати от Министерството за бърза помощ. Защото пък вчера слушам здравния министър, който изрази съмнение в достоверността точно на този антигенен тест. Той вика, по-хубаво от PCR-а няма. Ама едно е да ходи човек да се ради по тия опашки, а друго е в дума наистина да бъде изследван. Разбира се, че този тест... Няма такъв тест, който да бъде 100-101% абсолютен. Разбира се, че има някои ограничения, обаче в края на краищата за бърза работа и за много добра ориентираност, после ние го виждаме в живота. Това съвпадение за сега много добро между антигенния тест и PCR теста. Сега тук има, разбира се, тънкости, но мисля, че това не е мястото да разискваме. Добре, ако искате новите научни съобщения за характера вече на самия вирус, как се променя, казват? Много по-лесно заразява, но много по-слабо изразява силата. Да, сега отново се появи преди няколко дни съобщение за нов пореден такъв вариант на вируса, който циркулира в Западна Европа. Швейцария, Испания, има го в Белгия, в Германия. Все още няма достатъчно ясна и категорична оценка дали той причинява по-тежки изменения, дали по-тежко протича заболяването с него. Предполагам, че съвсем скоро ще има, но това е в момента, така да се каже, господстващия, превалиращия вариант на вируса в Западна Европа. И разбира се, и тук би трябвало да бъде така. А какви така са новините, професор Аргирова, за генетиката на коронавируса? Сега професор Балтов, шефа на Пирогов, казва, че има намеса лабораторна. ГМО ли, как му викате вие, не знам. Не. Някой го е създал този вирус. Сега много съжалявам, но само това ще кажа, че аз не бих се изказала по въпроси на ортопедията и травматологията. Нека за секунда да кажа какво става. Тези вируси, коронавирусите, както и много други вируси, имат естествен хазяин. Това са прилепите. Оттам те си имат междинен гостоприемник, който е различен при различните коронавируси. Да кажем, в нашия случай, говорим за SARS-CoV-2, а междинният гостоприемник е едно животно, което така толкова голямо, броненосец се нарича, панголин на английски, което животно показва, опитите показват, че над 98% има съвпадение между строежа, биохимичния, генетичния строеж на този вирус и SARS-CoV-2. Сега, това от тук нататък, вируса му е необходимо, това искам да се чуе. Вируса му е необходимо, за да живее този междинен гостоприемник. Но той може случайно да скочи там, където има условия. Мислете за пазарите и близостта между хората и животните. Да прескочи към човека и тогава може да настане тежко заразяване, а
епидемията и пандемията става, защото за човека това е абсолютно нов вирус. Той няма никаква защита спрямо него. Той не го е срещал. Точно защото е нов, не означава ли, че има лабораторна намеса? Значи това не е като обикновен грип, не е като друг грип. Ама някак ще е лабораторна? За лаборатория говориш ли до сега? Прилеп ви говоря, панголин в средно... Азиатския вирус, МЕРС, там е камилата, едногърбата камила. При предишния ТОРС там беше друго животно, една сиветка. Така или иначе няма никакви такива лабораторни неща. И това няма да е последната епидемия. Съжалявам, че го казвам, но това е еволюция. Това е общия ни живот с природата и животинския свят. И ние трябва да внимаваме до каква степен позволяваме на този животински свят да се доближава до нас, пък и той на нас до каква степен позволява да го правим. Моля ви, доктор Аргирова, да коментирате и тази голяма и важна тема за лекарите. Големия брой болни лекари, за системата на предела на силите си. Какво казват хората на първа линия, вашите колеги? Ми хората казват, разбира се, казват, че са много изморени. Това не е тук така, това е верно. Това е истина. Сега, лекарите не достигат, сестрите не достигат, става все по-трудно обслужването на болните, тъй като напоследък се увеличи брой на леглата в болниците. Знаете, имаше заповед за това. И при това положение аз мисля, че много добър е апела на Българския лекарски съюз и към младите ни колеги, студентите по медицина, както и към лекари, които са пенсионери и биха изразили желание да се включат в тази битка. Не е опасно, не са ли в рискова група пенсионерите? Да, в рискова група са, но то става по желание. Ако смятат, че могат да помогнат и на какъв точно фронт могат да помогнат, разбира се, че би било добре. Сега има ли общо големия брой на заразени медици, лекари, сестри и санитари с така наречения вирусен товар? Ако един лекар се среща постоянно с болни от COVID, един ден се среща, втори ден се среща, трети ден се среща, но на четвъртия ден вече товара става толкова голям, че се изразява. Не, вижте, терминът не е правилен. Вирусен товар означава, най-грубо казано, броя на вирусните частици, доста грубо го казвам, които се намират в организма на човека. Ми той, ако има такъв вирусен товар, той ще е болен. Той не може да работи, да действа при положение, че има вирусен товар. Това значи вирусен товар. Искате да кажете обаче вие друго нещо. Аз го казвам, както го казвам Мутафчийски. Генерал Мутафчийски каза, че има вирусен товар. Така го цитирам. Значи, това е терминът, казвам ви. Ние мерим вирусния товар. Той се мери, значи не само се установява, има го, няма го, но се и измерва. Но в случая вие говорите за голямото натоварване с хора, които са носители на вируса. Естествено, това тежи много. Трябва да ви кажа, че чисто психологически тази цялата история не е никак лесна и проста, защото само като си представя компютрите, на които се отчита вируса и тези ужасни криви и прави, които се появяват всеки ден, и всеки, при всяко едно включване на специалните компютри, които го установяват, наистина картината е много неприятна и наистина човек така се засяга го това. Не може да бъдеш равнодушен към тази картина. При какви условия, професор Аргирова, наистина няма да издържи здравната система? При какви условия? Еми това трябва да се питат Министерството на здравеопазването, може би управителите на здравеопазването в София. Но за сега виждаме, че така или иначе издържа. Може да стане известно, възможно е да се случи известно забавене на съобщаването на резултатите от тестовете, обаче така или иначе издържа системата за сега. Сега, понеже недоверието, вижте феномена на българското недоверие. 40% от българското общество продължава да изразява скептицизъм, да кажат по този начин. Отварям нашата фейсбук страница и тук има скептицизъм. Нормално е това. Румен Петров пита, как така няма лекарство за вируса, а пък има излекувани?
как се излекуват, като няма лекарство. Благодаря на тези, които ме поздравяват, разбира се. Да. Много интересен разговор, както винаги блестяща професор Аргирова. Разговор с доказан професионалист Радосвета Иванова пише за вас тези Благодаря. Думи. Благодаря. Так, какво става сега? Световната конспирация, недоверието. Как ще борим вируса? Как държавата, властите, здравните власти в България ще борят, като половината общество е разделено? Сега, обществото, това, че обществото се състои от тума неверници в еди какъв си голям процент, това не е нито от сега, нито към този вирус, а към редица други факти, с които се срещаме ежедневно. Сега за лекарството. Под лекарство срещу един вирус ние разбираме този медикамент, който е насочен директно срещу този вирус, а не просто симптоматично, срещу, да кажем, температура или главоболие, или гадене, повръщане, или нещо друго. Такова лекарство в момента единствено се сочи ремдесивира. Има го ремдесивира, знаете, че се внася, знаете, че имаше голяма пратка за България, така или иначе той съществува. Там има една тънкост, че трябва да се използва в по-ранен етап на заболяването, а не да се изчака късно. При много болести, така и при много лекарства. Така че го има този ремдесивир, въпреки че има някои, да не кажа дефекти, но би могло лекарството да бъде още по-добро. Работи се по този въпрос. Както виждате, много бързо се получават резултати в този етап. Така че не бива да се отчаиваме и не бива да мислим, няма лекарство. Сега на този господин, който попита как така има излекувания, няма лекарство. Ами освен основното лечение, има лечение и което е насочено спрямо отделните симптоми на заболяването. То си се прилага неизменно. И за това има добри резултати. Да, разбира резултати, се, както е в момента е практиката и както се лекуват всички. Да. Възможен ли е стадния имунитет? Възможен ли е? Ами при поне 70 най-малко процента от хората, ако са преминали, сега, лично аз мисля, че даже повече трябва 80%, но да кажем в книгите, пише около 70%, ако има, е възможен. Това, което ме притеснява на този въпрос, е следното. При непрекъснатата изменчивост на вируса, дали антителата, които се образуват и се образуват срещу този вирус, с който си заразен, те дали ще бъдат валидни, така да се каже. Това и мене ме интересува, бе, професора. Ако имаме мутант. Защото имаме такива случаи в вирусологията. Има. Това е най-важният въпрос. Тия антитела колко време държат? Не само важно е колко време държат. Те ги има, но не срещу вируса, който трябва. Разбирате? Тоест той се променя той и утре друг вирус и не е такова. И там трябва други антитела. Добре, а кога става, аз пък друго не мога да разбера, ти антитела, кога стават, как се казва, клетъчен имунитет? Стават ли завинаги? Кога стават завинаги? Не, чакайте, клетъчен имунитет е съвсем друго нещо. Значи няма общо антителата с клетъчен имунитет? Ма не, клетъчният имунитет е част от общия имунитет. Той бива клетъчен, хуморален и лигавичен. Вие в момента питате въобще за антитела. Значи, самият термин антитела означава изключително хуморален, т.е. имунитет, който се разпространява чрез кръвния ток. Борба с вируса, така да се каже. Там трябва да има неутрализиращи антитела, които да неутрализират вируса. Знаете, че имаме няколко вида публикации. В едни се казва, че хората, които са прекарали безсимптомно или много леко, въобще не получават антитела. Хората, които са прекарали малко по-тежко, или да речем средно тежко, стигали са до болнично лечение, след оздравяването си имат антитела. А в други публикации, друга група пише, че наблюдението на такива хора показва, че малко около 3 месеца, малко над 3 месеца, тези антитела са все още действащи. Така, може да се Това кажа. Е времето. Добре. Да. Финално, защо изпуснахме заразата? Защо? Какво значи сега изпуснахме? Не сме ли изпуснали?
Ма заразата, така като казвате, изпуснахме, ще почна да си мисля, че говорим, че сме изпуснали някакъв дух от бутилката. За това ли говорим? Или говорим защо изпуснахме положението? Ами положението го изпуснахме, защото мерките, които се прилагат, не се прилагат на време. И защото няма достатъчно добра организация в здравната система. Това е. А смятате ли, че здравната система е жертва на политиката? Политиците нареждат какви мерки да има, не вие. Е, политиците нареждат, аз не мога да се боря, да се бие никой от нас професионално. Да бъде, кого да се слуша? Слуша се лекаря, не се слуша, да се слуша, не се слуша политика. Трябва да се слушат професионалистите, разбира се. Така трябва да бъде. А сега виждате, че и у нас, и в Европа, насякъде всички се изказват, говорят, затварят барови ресторанти, но следъжка чулка е това. Така е. Аз онзи ден, пътувайки към бърза помощ, във вторник, с таксито минаваме покрай едно училище, еми да ви кажа, с цялото училище беше навънка. Един ученик, едно дете нямаше с маска. Бяха всички близко един до друг, така сладко си говориха. Какво може да си помисли човек? Къде е тук мярката, къде е пазенето, къде е дистанцията? Няма ги. Най-вероятно не е само там. Просто трябва да се... Всеки сам за себе си да реши да спре да посещава, ако е възможно и доколкото е възможно, каквито и да било масови мероприятия и сбирки, да ги организира и така. Благодаря ви. Шефа на Дружеството по вирусология Радка Аргирова, професор Радка Аргирова в нашето студио. Благодаря ви, професора, че бяхте и че отговорихте и на въпросите на нашите зрители. Друга тема, макар и разбира се свързана с тази, за която говорихме, развръзката наближава. Да, съвсем скоро ще знаем кой ще бъде новия президент, новия стар президент, ако е Тръмп или Байден, ако е. Избори в Съединените щати, но в Америка, както и в целия свят. Една тема измества политиката и това е коронавируса. Как се оцелява по време на избори и пандемия? Нашите специални пратеници в Съединените щати, Цвети и Цветелина Йорданова и операторите Атанас Атанасов и Владимир Богдански, посетиха две семейства в Арлингтон, щата Вирджиния. Ясмин е в час по български като ученичка в Българския образователен и културен център Свети Климент Охридски във Вашингтон. Учи там заедно с сестричката си Ава и още 91 деца. Сува, поря... Уроците всяка събота от началото на учебната година се провеждат онлайн. Същото е положението с всички учебни заведения в Вашингтон и в щата Вирджиния. Там децата не са ходили на училище от март. Страдат за приятелите си и за игрите в класните стаи. Но в този ден Ясмин е щастлива. Ще празнува рождения си ден с приятелката си Дия, брат и Никола и техните родители в живописен квартал на Арлингтон, Вирджиния. Двете семейства се сприятеляват покрай работата на Майя и Доротея в българското училище. Как живеят в присъствието на коронавируса? Трудно. Навсякъде е трудно и тук също не е изключение. Знам, че от разстояние може да изглежда, че живота тук е по-лесен, защото така изглежда отстрани, винаги изглежда по-лесно, но за човек, който е затворен между четири стени и има ограничения от всякакво естество и е загрижен за ближните си, навсякъде е трудно. Много малко или много настройваш се, че нещо временно ще премине, стискаш зъби. Онлайн часовете на децата следват редовната програма в реално време, с кратки междучасия и дори часове по физическо, в които се спортува. Часовете си тъкат иначе нормално от 9 до 3.15 при нас, с по-дълга обедна почивка. И така, децата са на екраните през цялото време. Стриктно се следи за присъствие, за участие в час. Доротея и Майя се тревожат не толкова за пропуските в знанията при дистанционното обучение, колкото за това, че децата нямат възможност да общуват с връстниците си. Моите деца поне са изключително социални, обичат да общуват, да се сприятеляват. Около голямата ми дъщеря винаги се заформя кръг от приятелки, най-добри приятелки. И сега всичко това липсва, няма го просто. И не им се дава възможност по време на часовете да си говорят помежду си, да си споделят неща. Коронавирусът е променил живота им, но за тях дисциплината в спазването на мерките измества страха.
Мерки се спазват навсякъде, маски се носят навсякъде, дори навън, по улиците и не съм чула някой да се оплаче. Начина на живот на средностатистически американец е много различен от този на България. По принцип, тук разстоянието между хората като цяло са доста по-големи. В социално отношение дистанцията между хората не е както у нас в България. В този тих идиличен квартал предизборната кампания отеква, а пристрастията са заявени с плакатите по муравите пред домовете, основно в подкрепа на демократите. За мен най-важното нещо е образът, който беше създаден за това как една добре функционираща демокрация трябва да изглежда. Сегашната администрация и особено президентът Тръмп проявява уникален вид популистски национализъм, а това не е нещо характерно за Америка. Подобно явление може да се види на много места по света, в Бразилия, в различни части на Европа. Като световен лидер, аз вярвам, че Америка е добре функционираща демокрация. И ако като световен лидер дадеш на другите усещането, че е нормално да се придържаш към етноцентризъм или расизъм или изолационизъм, по какъвто и да е начин, това наистина е лошо за целия свят. Ние не сме парламентарна демокрация. Имаме две партии. Нашият избор е или А, или Б. Ако харесваш 10% от А и 20% от Б, избираш Б. През 70-те хората бяха учени, че ако си консервативен, трябва да си религиозен, да си против хомосексуалните и да обичаш оръжията. През последните 30-40 години консервативното движение изгуби посоката си. Според мен стана кухо отвътре, а отвън остана това. Бог, оръжие и гейове. Това държи тази партия. И се появява човек като Тръмп, който разпалва всичко това и привлича още повече хора. Но нещата се влошиха още повече, откакто се появи COVID, защото хората не вярват на нищо. Има теории на конспирацията, на дезинформацията и така нататък. Това също допринесе за усещането, че трябва да си или от един отбор, или от другия. Така разделението се задълбочи. Разделението в страната се дължи и на липсата на диалог. Аз съм имигрант, но израснах във Флорида като християнин. За мен беше естествено да подкрепям правата за притежаване на оръжие, защото това беше юга и аз се движех с други деца, които стреляха. За мен беше естествено да служа в армията, да изповядвам християнската вяра и беше естествено да кажа: аз съм републиканец. Но всъщност не изповядвах нито един от основните принципи, които да ме превърнат в републиканец или демократ. Така че за преодоляване на разделението, според мен, е нужен диалог. В семействата в цялата страна темите за разговор са пандемията и политиката, но най-вече децата и тяхното бъдеще. И като учители, и като родители много държим децата ни да се чувстват добре, много държим да не изпускат от училище, но най-вече държим да се чувстват емоционално и психически сигурни и спокойни. А както Тея каза, това е много трудно в момента, защото социалната изолация е много тежка за децата. Не се справят добре с това. Единственото, което ми помага, е наистина да се концентрирам в настоящия момент и ден за ден. Днес е това, с това разполагаме, това можем да направим, това е по силите ни. И да се опитаме да не преразходваме твърде много усилия и енергия. Майя и Доротея и техните семейства очакват и изборите, и края на пандемията с надеждата за промяна. И с очакването ежедневието да се върне в обичайния си ритъм, с деца в класните стаи и живот без изолация. И след репортажа на специалните ни пратеници в Съединените щати, които с желание следят, разбира се, всяка една гледна точка, всяко едно развитие, особено в тези вече последни финални кулминационни минути преди изборите на 3 ноември, ще продължим, разбира се, тази тема с също авторитетен анализатор в студиото, бившия посланник на България в Съединените щати, а сега вице-президент на Асоциацията на Атлантическия договор Елена Поптодорова. Здравейте, госпожо Поптодорова. Здравейте. И добре дошли при нас. Благодаря. Сега, известната фраза, че на 3 ноември изборите няма ли да почнат? Ще ли да свършат? Това виц ли или не е? Като гледам колко хора вече, колко милиона американци гласуваха, някои по почтата, някои дистанционно, някои на места вече,
то какво да чакаме на 3 ноември? Свършват ли изборите? Има и такава гледна точка. Това е републиканската гледна точка. Защото желанието на президента Тръмп и републиканската партия, включително и на един важен върховен съдия, Кавано, който беше избран доста противоречиво, отново предложение на президента Тръмп, е, че изборите свършват в деня на изборите. Това е защото има сериозно намерение да бъдат елиминирани гласовете, които се подават по пощата, като ранно гласуване, а те са огромно мнозинство. Значи имайте предвид, че до снощи бяха гласували повече от половината от всички избиратели за 2016 година. Тоест, преброяването вече на този вот, подаден по пощата, ще определящ за крайния резултат. Биха могли да свършат изборите на 3-ти, ако имаме явен победител, ясен победител, такъв би бил Байдън, отново по силата на тези гласове, които са преброени, като... защото много по-голяма част от демократите отидоха да гласуват предварително. Да. Добре, и както се казва, драмата на утрото. Значи на събуждаме се на 4 ноември. И какво виждаме? Или Байдън, или Тръмп. По един и същи начин ли ще реагира Америка, ако единия или другия избор? Това е голямото съмнение. Който и да спечели, опонента му няма да признае резултата. Тук ще внеса нюанс. Два нюанса. Първо, на сутринта на 4-ти няма да се събудим по този начин. Дори и заради това, че официално има разрешение на съдилища, на щатски съдилища и съответно едно и на Върховния съд за удължено преброяване. Пенсилвания, например, има право да брои 3 дни след датата 3-ти. При Мичиган това са 6 дни след датата 3-ти. Така че, даже номинално по формални признаци, който обяви, побърза да обяви, а това може да бъде президента Тръмп, да се изкуши да обяви, ако спечели мнозинство гласове, още на самия 3-ти победа. Това, разбира се, ще провокира реакцията от срещната страна. Вижте, приказките за прояви на насилие не са преувеличени. Очевидно, под напора на този стрес, който се създаде в тази предизборна ситуация и период, накара много американци да започнат да купуват оръжие. Повече. Значи сега имаме много по-големи количества оръжие закупено, от когато и да било. Но то не е от желание за нападение, а по-скоро за самозащита. Точно защото не се знае какви групи, отделни групи биха поискали да упражнят насилие. Да, това е повече от тревожна... Тревожно, разбира се, че е тревожно. Вчера нашите пратеници се включват от магазин, който обковават с предпазни средства. Да, видяхте го това. Вие говорите и за оръжие, не само за предпазване на магазина. Да. Тоест, кажете го направо, гражданска война ли идва? Не. Значи, който идва? Говори, аз съм чувала във вашето студио такива мнения, не познава Америка. Няма да е гражданска война. Със сигурност може да има сблъсъци местни. Но вижте, тук искам да покажа една друга гледна точка. И тя е процесът, който съществува в Америка. Значи, имаме две безпрецедентни събития, в обстановката, на които се провеждат изборите. Първото е, разбира се, COVID, за което говорихме много. Вие говорихте. Има много сериозен ръст. И това ще повлияе на изборите, разбира се. Значи, имайте предвид, че всички оспорвани щати към момента има 30% увеличение средно. В Мичиган е двойно увеличението на заразените, ръст на, за съжаление, на смъртни случаи и така, 9 милиона и повече вече заразени. COVID е едното, на което е, както се казва, от небето дошло, нали, външно събитие. Но имаме и това, което вие споменахте, за първи път внушение, да не кажа заявление, на един от двамата претенденти, че няма да признае изборите, ако не ги спечели. Което вече внушава съвсем друга картина и друг подход. Едва ли не, че ще има някакъв вид злоупотреби в изборите. Също да кажа, че шефа на ФБР, избраният от Тръмп шеф на ФБР, преди две седмици някъде в Конгреса, той свидетелства пред Конгреса за това, че исторически няма никакви факти за координиран опит за фалшифициране или някакъв вид опоручаване на изборите. Това не е в нагласите и в практиките на Съединените щати. И тук искам да кажа, че има един много силен изборен механизъм. Да не забравяме, ние много говорим за избора на президентите, но
ние всъщност трябва да анализираме 50 избора, които ще върват едновременно. Във всеки щат, при цялата федерализация на страната и автономност на тези щати, си има собствена картина на тези избори. И има съответно законодателни органи. Тоест, това, което се подсказва, че ще настъпи, нали, някакво преобръщане на резултатите и нататък, няма да бъде така. Аз съм относително спокойна за процедурата, която непременно ще се следва. По време на кампанията, щати. Госпожо Поптодорова, афера ли беше болестта на Тръмп? Афера ли беше? Не. Как за 3 дни се излекува? Смятам, че не. Не, по-скоро смятам друго, че късно разбрахме за болестта. Не смятам, че беше афера, защото... И ще ви кажа защо. Президентът Тръмп иска да внушава сила, едва ли не всемогъщество, винаги готов, винаги в пълна кондиция. И това не работеше в негова полза. Затова много по-късно се съобщи за болестта и стремежа беше да излезе колкото може по-бързо от болницата. Тоест, на края, на финала на това заразяване е съобщено. Не видяхме го опита да излезе още болен, да се види с привържениците и нататък. Да, защото... питам ви, защото обеща, че на 4-ти думата COVID се забранява в Америка. Това е спираме друго, вече. Затова ви казвам, че желаното не може да се представя за действително. Сега, моля ви да ме извините за това, че ще опростя много следващия въпрос, но вие знаете, че хората казват, понеже това изборите в Америка са световното, най-важното генерално световно събитие. От него зависи всичко в този свят. И сега хората питат, какво ще стане ако за Европа, какво ще стане за света. Прекрасен въпрос. Да опростя и да ви питам, какво ще стане за България? Прекрасен въпрос. Ако е Байден, какво ще стане за България? Ако е Тръмп, какво ще стане за България? Имам двоен отговор на въпроса ви. Един е национална оценка, стриктно двустранно, нека така да кажа, а другото е вече България в битността и на член на Европейски съюз и на НАТО. Ние вече отдавна не сме сами само по двустранна писта. Искам да кажа и го казвам като свидетел от първа ръка и участник в тези отношения от 40 години насам. Започвайки от президента Картер, минавайки през Никсън, деца казва до оне ден. Винаги двустранните отношения следват своята логика. Аз нямам съмнения за това, че по някакъв начин биха пострадали двустранните отношения в една или в друга посока. Имат своя логика, свой живот. И това съм го, пак ще кажа, това съм го установила на дело, на практика. Работила съм с 5 български правителства и съответно 3 американски. Добре, и двете посоки и двете, тогава. Така. Но, и тук идва голямото но. Отдавна вече двустранните отношения не са само в периметъра и защитени, така да кажа, от всичко друго, което се случва около нас. И в този смисъл твърдя, че от гледна точка на интересите на тези две семейства, към които принадлежим, и това е доказано с проучвания, Байдън е по-добрият вариант. Защо? Защото Байдън ще търси общ интерес с съюзниците, които са Запада, така наречен, с съюзниците от НАТО, с Европейския съюз включително. По такива въпроси, като да почнем от COVID дори, който непременно има нужда от обща реакция, от обща защита. Минаваме през климат, иранска сделка. Това са нещата, които познаваме. Да. Но разбира се, международният дневен ред нараства много повече. А НАТО, така, че НАТО ще бъде... какво е отношението на Байден към НАТО? Аз не случайно говоря и за НАТО. Това, НАТО има инстинкти на съюзник. Разбирате ли? А не на изолационист, който се събира обратно, вместо да търси общ знаменател и общи интереси. Сега, тук искам обаче да кажа нещо много важно. Пак защото има различни коментатори, така трябва да бъде, включително и при вас, в вашето студио, но смятам, че за вас ще е добре да така аз да откроя нещо, което вие не бихте могъл по дефиниция да направите. Всеки, който обосновава публично от коментаторите предимствата на избора на президента Тръмп за нас, гледа повече от перспективата на Кремъл. Кремъл има целия интерес да има при избиране на президента Тръмп. Чисто геополитически. Дори намесите на Кремъл, говоря все за Кремъл, умишлено избягвам Русия, но всъщност говорим, нали, за руска намеса в предишните избори, в
сегашните избори, където се борят с Китай и с Иран. Там има, така, как да кажа, състезание, нали, в тия усилия. Е единствено за да се покаже една дисфункционалност на Съединените щати. Оттам нататък компрометиране на американската демокрация и американската роля в света. Сега вижте, тук много интересна динамика се развива и тя ще има своето развитие и в бъдеще. Русия, Китай. Значи, Русия е геополитическият опонент, така да кажем, съперник на Съединените щати в стремежите за влияние върху зони на света. И аз даже нямаме време да говорим за другите, да говорим за Африка, за Близък изток, но да говорим за Европа. На наш терен, включително регионално в Югоизточна Европа, се случва това съперничество, този сблъсък. Да. Той не може да бъде икономически. Русия все пак има 10 пъти по-малък брутен вътрешен продукт от Съединените щати. Има 2 пъти по-малко население. Този вид сблъсък, икономическия, търговския, той е с Китай. И по тази причина винаги тия две държави излизат на преден план, когато става дума за... А ако е Тръмп, т.е. ако пак спечели Тръмп, може ли да се радикализира отношението към Китай, каквито заявки прави той? Като казва китайското вирусче. Т.е. и чета някакви анализи, да. Едва ли не американците ще бъдат силно агресивни към Китай. Да. Като казвам силно агресивни, имам предвид с оръжие. Точно така. Значи, да кажем пак, няма, за мен поне, няма изгледи на подобряване на отношенията с Русия в сегашните дадености. Защо? Ако спечели президента Тръмп, Конгреса ще... едва ли не ще накаже Белия дом за този избор, а Конгреса има даже някакви перспективи да стане тотално демократически. На демократите им трябват 4 места в Сената, за да го преобърнат. Пак ще кажа, ние говорим много за президентската битка, но много интересни съперничества текат в отделните щати. Това е критично важен въпрос, как ще се завърши избора в Сената. Така че в този случай ще имаме такава перспектива. Ако пък спечели Байден, той ще обедини Европа, НАТО, както казвате вие, но цяла Европа, в едно по-строго отношение към Кремъл. Китай. По Китай има... Само едно изречение ще кажа, и то ще ви отговори изцяло. По Китай има абсолютно двупартийно разбирателство. Всички мерки, които се взимат срещу Китай, те се взимат в Конгреса. Защото, ако погледнете щат по щат, всеки щат страда от такава конкуренция, каквато или ощетяване на американски интереси, каквито упражнява Китай. Вече няма да говоря и за високи технологии, за навлизането и изземването на терен, включително страна на Китай. Така че по Китай винаги ще има едно много по-гладко сътрудничество между републиканци и демократи. А защо наричат, госпожо Поптодорова, изборите расистки? Идва ли расистки избори в Америка? Защо? Сега, пак четейки анализите, казват, че до следващите 20 години мнозинството ще бъдат чернокожи. Защо говорим за това? Заради движението, да. Какво беше, BLM. Да, черните животи имат значение. Точно така. Първо, до 20 години мнозинството американци ще са чернокожи. Това първо. Но много преди тия 20 години, казва, че американският президент ще... Какъв социалист ли ще е? Комунист ли ще е? Сега, чакайте малко, чакайте. Анархо-либерал. Моля. Анархо-либерал ли ще дойде допреди тия 20 години? Кой ще дойде? Моля да спрете, защото тия прилагателни вече излизат извън реалността. Вижте сега, аз съм продължила и до ден днешен работата си в и с Америка. Член на 3 борда съм. 2 корпоративни. Разговарям с, както се казва, с същинските изразители на американските настроения. Вътрешните. Разбира се, че има расизъм. Но да се говори за комунистическо превземане... Значи, това е езика, между другото, който Тръмп се опитва да внуши в Флорида, където 3% някъде е разликата, при кубинските американци. Оттам тръгва цялата теза. Вие внимавайте как ще гласувате, защото като дойде Байден и край. Ще дойде комунизъм. Става комунизъм, първи член едва ли не и така нататък. Защо? Защото се експлоатира кубинското все още неизживяно разбиране, включително на вторите поколения, от ситуацията в Куба и Фидел Кастро. Нали? Но това, за което се говори... Вижте, по начина, по който Бърни Сандърс беше фактически ограничения и елиминиран от изборите. Америка не е създадена по този начин. Тя не е направена така. Това, което, нали, беше, то отмина по други причини, американска мечта, средна класа, то е стъпило изцяло на пазара. Америка е измислила пазара. Америка е измислила кредита, банковите операции.
това е начина на живот в Америка. И абсурдно е просто. Това е отново налива вода в мелницата на агентите, за които споменах, агенти в смисъл на действащи лица, не на разузнаване, но на факторите, по-скоро, по-точната дума, за които споменах, за да се продължи едно изолационистко движение в Америка. Значи, който иска, това е много упростено казано, който иска Америка да изчезне от световните дела, той подкрепя тази тенденция, тази линия и атаката е срещу Байден. Сега, да не се лъжем, Байден не е най-прекрасният кандидат, който демократите биха могли да измислят. Но в днешно време, при тези обстоятелства, това е възможно. То дори се говори, че ако спечели Байден, няма и той да управлява. Ще управлява вицето му. А вицето е много силен и много добър избор, между другото. Включително тя решава този въпрос за не... Нали, оплахата беше, че... А каква е вицето, като происход? Тя е от индийски, всъщност. Индийски корени има. Но въпросът е в друго, че имаше голям оплах по едно време, докато не беше тя посочена, че до Байден може да застане още един бял възрастен мъж. И затова, когато се появи Камала Харис, това беше не просто облегчение, това беше си така въодушевление. Добре, само ако можете в едно изречение на финала, госпожо Поптодорова, кое ще наклони везните за американците? Какво искат американците? Вижте, във всички случаи икономическият фактор в нормални условия е най-въздействащ, най-силен. В днешни условия обаче той отива малко по-назад, именно поради пандемията. Така че според мен първи признак ще бъде доколко отделният избирател има очаквания към новия, следващия президент да се справи с пандемията по начин, който поне до някъде да върне нормалността в Америка такава, която те я знаят. Да кажем, и то наистина финално изречение, но разговор е много по-дълъг. Никога не може да имаш връщане назад. Значи това, което правим на компютъра, нали, с backward, нали, да върнеш назад, това просто не може да стане. Няма да се върне същата Америка. Но въпросът е да няма драматично разбиване на начин на живот, какъвто имат американците, са имали за толкова много години. И по-мекият вариант в този смисъл е Байден. Също една закачка накрая може би да кажа, че има и такова проучване. Някак си повече мъже клонят към Тръмп, а повече жени към Байден. Сега ще видим дали ще има материал. Да ви кажа, малко престарял да клонят към него жените. Аз съобщавам числа и да видим дали ще вървим към матриархат. Добре, благодаря ви, Елена Поптодорова, в нашото студио. Разбира се, с безценния си анализ и коментар и поглед към американските избори и още гледни точки ще добавим някой пък, които пък харесват Тръмп. Разбира се. Този анализ. Не, то не е дохаресване. Аз искам това винаги съм се опитвала да го не ви изкарва защитничка на Байден, разбира се. Аз никога не опитвам, защото това е най-опасният начин при анализиране, да вкарваш някакъв личен момент и лична емоция. Изцяло се опитвам да гледам от българската перспектива, която вече не е еднозначна. Отново казвам, ние имаме двустранната писта, но във всички случаи в контекста на Европа и НАТО. С още един поглед към света ще продължим в следващите минути. Евродепутата Иво Христов ще бъде следващия ни гост, веднага след рекламите. Да, в този час с удоволствие ви представям следващия гост в студиото, евродепутат от групата на социалистите и демократите в Европейския парламент, Иво Христов. Здравейте, господин Христов. Добро утро. Добро утро и добре дошли в Българската национална телевизия. Така да използвам, разбира се, тема номер едно в света, тема номер едно за Европа и общите европейски мерки с COVID-19. Научи ли си урока обаче Европа? Научи ли си от първата вълна урока? Ще бъдем ли по-единни? Как мислите като реакция? Слушам, гледам сега, говори Еврокомисията за новите ваксини. Това резонно ли е? Как ще ли да се разпространява във всички държави равноправно? Ма то няма ваксини. Какво ще разпространява, като няма ваксини? Слушам сега пак за Европа. Гласува пари за транспортирането там, където здравната система закъса, да се транспортират болни. Къде ги транспортира? Болните от България къде ще отидат? Кой ще ги закара? На какво дередже е Европа с COVID-19? За съжаление, пандемията свари неподготвен целия свят. По силата на европейските договори, здравеопазването е национално правомощие. В този смисъл, в първите дни се проявиха национални егоизми, започна спор за дезинфектанти, задържаха се пратки с
различни маски, прочие консумативи. И Европа осъзна, че е необходим общ отговор на глобални заплахи. Светът е глобален. Виждаме как от Китай една епидемия плъзна по целия глобус. Но изграждането на такава система изисква време, а ние все още гасим пожара на бушуващата пандемия. Доколко Европа си е научила урока? Аз мисля, че нито Европа, нито света са успели да извлекат необходимите изводи. Виждаме, да речем, че продължаваме да действаме по старите инструкции, да изолираме контактните и прочие, а на ден имаме по няколко хиляди заразени, в някои страни по няколко десетки хиляди заразени. Този подход с изолацията трудно може да сработи. Все повече и повече се ориентираме към изграждането на стаден имунитет. Дума, която плаши, понятието звучи зле, но колкото и да е нелицеприятно, то изглежда единственото логично при този темп на разпространение на заразата. Тоест, тази част от обществото, които настояват за много по-строги мерки, за затваряне незабавно, за ограничения като други държави, от почна 1 май Израел, доколкото помня, пък сега и в Западна Европа е така. Тоест, идва ли това в България съвсем скоро, след една, две, три седмици най-късно? Ние до ноември напълно затворени ли ще бъдем ноември? Напълно възможно е това да се случи, но ние вече играхме този сценарий през пролетта и той успя да забави темпа на разпространение, без да предотврати втората вълна. В това се убеди целия свят. Което е най-тревожно е, че както при една война се създава икономика на войната, която има интерес от нейното продължаване, така и при пандемията се появяват икономически интереси, които ще търсят тя да трае във времето. Да речем, производителите на маски, на дезинфектанти, на ваксини, политиците, които търсят да се закрепят на власт, всички те имат интерес от пандемията да трае. Впрочем, на идване насам четох, че някой е анонсирал, не проверих точно, може би правителството, идеята да се затворят съдилищата до нова година. Тази идея е пагубна и тя има чисто предизборна цел. Ако се затворят съдилищата, няма да има кой да регистрира нови партии. Това е идеята, ако някой не е разбрал. Не може да спират цели системи, като образованието или пък правосъдието, поради пандемията. Тя няма да изчезне. Няма как ние да се скрием от вируса. Той е твърде находчив, твърде промокаем е светът. Ние трябва да свикнем да живеем с него, като спазваме някакви правила на здравия разум. Да, все пак нека да не бъде пък осъдително за тези хора, които искат гаранция за сигурността, които пък казват, искаме правителството да се погрижи, искаме някакви мерки, искаме пък да се чувстваме сигурни. Направете така, че ние да бъдем сигурни. Разбира се, аз най-малко не осъждам, но не е възможно този отговор, херметичният отговор не е възможен. Той беше приложен навсякъде по света през пролетта и даде сегашната втора вълна, която отново е глобална. Надявам се, господин Христов, че е известно за нашата широка аудитория, че вие сте френски възпитани. Познавате добре френската култура, френския начин на живот и въобще френската психология. Свобода на словото ли са карикатурите в Шарли Ебдо? Това ли се казва свобода на словото? Според френското разбиране, арогантността, светотатството също са част от свободата на словото. Разбира се, това не е добър стил, това не е уважително към чуждите чувства. Аз не бих подкрепил такъв подход, който е самоцелно провокативен, но както казва Сирано де Бержерак, той казва, свободата е на върха на шпагата. Това е френското разбиране. Ето, виждате, че след инцидентите те отговарят с нов вид провокация на национално ниво. Те казват, ние ще продължим да отстояваме нашите права, включително правото на бласфем. Какви могат да бъдат щетите в глобален аспект от това напрежение между Макрон, току-що започнал, макар че си мисля тази терористична атака в Ница леко заглуши. Нали, Турция изрази съжаление към терористичния акт, но така или иначе временно затишие. Щетите от напрежението Макрон-Ердоган. В Франция тероризмът беше стихнал като проблем през последните година и половина, две и половина.
сега се завръща. Под този видим скандал с карикатурите и размяната на реплики между Ердоган и Макрон стоят икономически интереси, свързани с подялбата на Средиземноморието. Франция исторически счита Средиземно море за свой ареал. Тя разполага с няколко дипломатически формата, в които дискутира и решава и налага решенията си в този регион. Турция предизвиква Франция с своето двустранно споразумение с Либия за подялба на шелфа в Средиземно море. То пък конфликтува с споразумението между Гърция и Египет. Знаете, че в източното Средиземноморие бяха открити съществени залежи на газ. В момента турски геоложки кораби, които също се представят като кораби за сейзмически проучвания, навлизат в тези зони, които Гърция и Кипър считат за свои и съпроводени от военни кораби извършват проучвания за газ. Това доведе до нарастване на напрежението. Макрон взе твърдо гръцката и кипърската страна. Също което, разбира се, получи изгоден договор за закупуване на френски рафали от Гърция. Тъй или не, че напрежението нараства поради този икономически залог. Към него добавяме обаче нещо много повече. Бойкот, протест срещу френски стоки, то не само на арабския, въобще на мюсюлманския свят, не само в Турция. Докъде това ще има ли щети? И те какви са? Дипломатически или икономически? Бойкот на френски стоки. Това са огромно производство има Франция. Да, но арабският свят не е основният пазар. Знаете, че Съединените щати са основният пазар на вино, на сирена. Арабският свят не консумира алкохол и в малки количества там, където режимът е по-лаксистски. Не, това няма да удари фатално Франция. Едва ли ще удари съществено. Арабските принцеси няма да си купуват чанти от другаде, ще ги купуват пак от улица Монтен или там някъде из Париж. Не мисля, че това ще има съществено. Понеже казахте вече за Ердоган, но все пак каква е играта? Какво иска той да бъде лидер? Не само на Турция лидер, мюсюлмански, който държи огромно население до границите с Европейския съюз ли? Ердоган има амбиции да върне Турция като суперсила, като регионална суперсила на картата на Европа и Близкия изток. Вдъхновен е от османското минало. Както виждате, претенциите му са във всички посоки. И включително към Северна Африка. Той е много активен в Либия. Дали ще успее? Не мисля, че ще успее, но зависи кога Европа ще се опомни какво я грози, ако го допусне. Промени ли се нещо в образа на България в Европа, господин Христов, от резолюцията на САМ? Там от колко? 2-3 седмици на САМ. Какво се промени? Какъв е образа на Борисов за Европа? Образът на България в Европа никога не е бил особено добър. Той е в амплитудата от неглижиране до циничен прочит, че ние сме някъде украйнината на Европа, която има един много спорен лидер, наричан атипичен от европейците, който играе ролята на посредник с Ердоган поради близкия си връзки с него. И с това е полезен. Но никой не се интересуваше от проблемите на българската демокрация. Благодарение на тази резолюция, те бяха изброени точка по точка, включително и ролята на самият министър-председател, който доскоро практикуваше политиката на прегръдките и целувките с европейските лидери. Но това се сложи край. Ковид също сложи край. Той му отне основния дипломатически кос. Тъй или иначе, Европа сега има трес в прочит на събитията в България. И всяко следващо нарушение, всяка стъпка към репресиране в България, всяко затягане на гайките, всеки натиск върху медиите, вече действа на българския режим така, както онези примки, които практикуват колумбийските наркотрафиканти, връзват ръцете и гърлото и всяко движение затяга примката на гърлото. Ние сами ще даваме аргументи за това, което пише в резолюцията, ако не си вземем пука от нея и ако не вземем курс към радикална промяна, към нормализация.
Като бивш началник на политическия кабинет на държавния глава, господин Христов, интересно ли ви е напрежението между Румен Радев и Корнелия Нинова? Това е интересна тема ли е според вас? Аз не мисля, че тя е реална. Струва ми се, че медии и заинтересовани коментатори успяха да превърнат в тема едно изказване на госпожа Нинова, но госпожа Нинова дължи авторитета си като политик на това, че е последователен опозиционер, лидер на опозицията. С тази заявка получи доверието на своите съпартийци. В моя личен случай това е и причината аз да я подкрепям. Не мисля, че тя би допуснала разкол между БСП и президента. За него няма нито идейна почва, нито емоционални настроения, тъй като съм пътувал с президента и с цялата страна. Той навсякъде е посрещан радушно, нещо, което телевизиите крият. Впрочем, ние виждаме едни 10 секунди, но не виждаме никога множеството, което посреща президента и страната. Аз не виждам какъв е интерес на госпожа Нинова, тъй като ако тя допусне такъв разкол, това значи да потвърди тезата на вътрешнопартийната опозиция, че е влязла в сговор с ГЕРБ, ДПС или някоя друга от потенциалните партии и партньорки в следващ парламент. Това не е нито стила на госпожа Нинова, нито има логика в такова действие. Понеже казахте, господин Христов, за времената 2016, когато беше предизборната кампания, когато пътувахте с Румен Радев и цялата страна... Аз тогава не съм пътувал. Не бяхте ли в щаба му, в предизборния щаб? Не, в щаба не. В предизборния щаб на президента не сте били? Не, той беше на Позитано. Да. Да. Имаше инициативен комитет, имаше партийната подкрепа, разбира се. Този въпрос за така наречената политическа еманципация, кой от кого се еманципирал? Президента от БСП или БСП от президента в момента? Налага ли се някой да се еманципира? Президентът е обективно опозиционер на сегашния режим. Той е на страната на народа. Не го крие от самото начало. Той слезе сред протестиращите. Неговата конституционна роля е да бъде със своя народ, да защитава принципни позиции. Той е обективен съюзник с всички хора, които се борят срещу беззаконието, срещу мафиотизираната държава. Ще бъде ли шок за вас, господин Христов, ако БСП не подкрепи втори мандат на Румен Радев, ако той се кандидатира за такъв? Това би било неадекватно поведение от страна на БСП да се лиши от най-популярният политик в държавата, който сама е издигнала и с когото е на едно и също мнение. Няма никаква логика в това, което дискутирам. Разбирате ли, това е тема, от която интерес имат външни фактори, които търсят да разбият този фронт на промяната, който не се ограничава с президента и БСП, а със сред други партии. През всички тези години и президентът, и БСП бяха последователна опозиция на този дегенериращ режим, чиято оценка четем в резолюцията на Европейския парламент. Сега към този фронт се присъединиха стотици хиляди граждани. Видяхме ги на протестите. Присъединиха се дори бивши коалиционни партньори на Борисов, като Да, България, Демократична България към днешна дата и ред други. В България назряват условия за истинска демократична промяна, която този път тръгва отдолу, а не както тази на 10 ноември, която тръгна отгоре. Нещо повече, понеже за протестите говорите, превърна се държавния глава в много по-силна опозиция за ГЕРБ и в лицето лично на премиера господин Борисов, отколкото БСП би трябвало и би било логично да бъде. Тоест, Радев ли е в момента най-голямата опозиция на Борисов? Той винаги е бил на принципни позиции. Когато човек е зад закона и конституцията, няма как да не влезе в конфликт с сегашната власт, която ги погазва. И пак реферирам към констатацията на резолюцията на Европейския парламент. Какво остана от разделението на властите, какво остана от свободата на словото? Ние се върнахме в 89-та година. Всичко това е констатирано от нашите европейски партньори. Ние трябва отново да стъпим на демократични принципи. А какъв е смисъл на тази афера от Естония, господин Христов? Знаел ли е Радев, че е контактувал с заразен от коронавирус или не е знаел, като е бил в Естония? И изпъден ли е? На практика той изпъден ли от президента? Аз ще ви припомня това, което се случи
с кандидатурата на госпожа Бокова преди години за генерален секретар на ООН. Тогава видяхме как българската вътрешна политика може да жертва българската външна политика без оглед на това какъв е залога. Една българка, която беше на прага да заеме най-високия и най-видим пост в световната политика, бе торпилирана от сегашната власт. Така се отнася тя към нашата външна политика. Същото стори и в Естония. Аз съм убеден, че информация от България е в основата на тази интрига. Гледайки протестите и настроенията, само понеже за да приключим, ако искате пък да приключим с темата за президентството, честно, вече дистанцирани от доста време сте евродепутат и не сте в президентството, защо обаче тази позиция на началник на политическия кабинет се оказва ветровита? Защо? Ето и Калоян Методиев след вас напусна. Защо се случва така? Да не би па нещо, вие сте журналист, Калоян Методиев е политолог, да не би па не може да общувате с военните там? Там много старшинки. Старшинки ли много има на Дундуков 2? Какво? Няма ни един старшина, това са генерали. Съжалявам, че принизих толкова. Там е много по-високо нивото, генералитета е там. Не, има разлика и менталитетът не е корпоративен. Знаете, че и тук в мен, тъй където сме работили и двамата, и вие и сега работите, също има хора с фелдфебелски менталитет. Има и хора артисти. Тъй, че не в менталитета е какви проблема. Какви казвате? Радисти? Артисти. Аз, понеже на военна тематика сме. Има фелдфебели, има и артисти. Да, това е във всяка професия. Има цялата гама от менталитети. Дали постът е ветровит? Това е много напрягащ пост. Впрочем, БНТ излъчи прекрасна серия за началниците на кабинета в Белия дом преди година-две, в която един от доайените казваше: оптимумът на този пост е 2 години. И аз се убедих от собствен опит, че след 2 години човек се изчерпва. Нормално е да прехвърли поста на някой друг по избор на президента. Президентът е единствения овластен. Няма нищо странно в такива промени. Гледайки, господин Христов, протестите на улицата, една картина политическа, ако искате и с перспективата от Брюксел, ако пък искате и с перспективата от София, смятате ли, че БСП се готви да управляват от след март до година? Мислите ли? Разбира се, БСП извършва целенасочено преструктуриране. Тя обяви своите тематични съвети. Тя се обновява и политически, разполага с управленска програма, с ясно и потвърдено лидерство. Надявам се да успее. Това е най-голямата опозиционна сила, която не влезе в договорки с сегашната власт, макар че и бе предлагано. Да, но това са, понеже казвате, надявам се да успее. Т.е. това са в сферите на надеждите. Сферите на надеждите, тъй като в сферите на социологията друго казват. Да, може да има паритет БСП и ГЕРБ, но вижте, че хората не дават доверието на БСП. Не дават. Аз имам големи резерви към българската социология. Вижда, че в страната се случи какво ли не през последната година. Премина глобалната пандемия, от тук за втори път преминава. Имаше 100 000 улични протести, а социологията не се движи въобще. Това нормално ли е? Едва ли? Добре, прогноза, политическа прогноза. Избори март до година и кой печели? Аз не мога да дам прогноза кога ще бъдат изборите. Ако са март, то техните резултати трябва да бъдат наблюдавани много изкъсо и процесът на изборите, тъй като управляващите владеят изкуството да фалшифицират избори. Кой печели? Надявам се БСП, като всеки човек отляво, но с широк фронт от опозиционни сили, които да постигнат консенсус за това как да си върнем държавата, която сега е узурпирана. Коалиция, да се пошегувам накрая, с широк фронт от дясно. Печели левицата, ама с широк фронт от десницата, която работи с левицата. Абсолютно. Здравият разум изисква леви и десни си подадат ръка в името на българска демокрация. Всякакви други различия след това могат да бъдат договарени в рамките на управленската програма. Но ние, ако нямаме право да избираме, просто изпадаме от европейския коловоз. Ние дерейлираме. Благодаря ви. Иво Христов. Благодаря. Евродепутат Иво Христов в студиото на Българската национална телевизия. Много любопитна тема ни предстои сега.
Катя Сунгарска, да, говорителя на спешната помощ в столицата, едно от лицата на трудния и напрегнат ден на спешната помощ и на спешните медици. Хвърчат линейки денонощно, возят ковид-болни, системата изнемогва или издъхва, не знаем. Това ще разберем от първо лице. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Да влезем наистина в картината на работата, на бърза помощ от последно време. Всъщност, може би с едно изречение, това ли е най-трудният за бърза помощ период въобще до сега? В историята на работа на спешната помощ. В момента ли ви е най-трудно? В общи линии да, защото продължи твърде дълго време. Цялата служба работи в пълна мобилизация вече от началото на пандемията, което след някой друг месец ще направи една година. И колегите ми са наистина на прага на изтощението. Вашите лекари винаги са работили между живота и с пациенти, които са между живота и смъртта. В момента това е двойно по-силно. Един ден с линейка с COVID-болни в София. Как изглежда? Много тежко. Много тежко, но ако трябва да включим на помощ, да призовем числата, ще ви дам сводката за вчерашното дневно дежурство, 12-часово дежурство от 8 до 8. 418 повиквания, което е ужасяващо много. От тях половината, 200, са за COVID адреси. Хоспитализациите са едва 16. Ако трябва по-нагледно да го обрисувам, за да се изпълнат тези адреси, 418, една линейка, само една линейка, вчера работихме с 18 екипа, една линейка трябва за един час да извърши 3,5 или да го кажем общо 4 адреса. Което вие самия като шофьор знаете, че е напълно невъзможно, защото само не може колата да се придвижи от точка А до точка Б, особено пък ако трябва да мине през центъра на София. Невъзможно е. От всеки час остават по два горе-долу, по два адреса. И те се натрупват. В края на смяната, на дневната смяна, бяха оставени за изпълнение на нощната смяна 101 адреса само за COVID. Разбира се, това възмущава пациентите, които казват, викаме линейка, тя не идва. С часове не идва. В момента вие описвате и казвате причините това да не се случва. Има ли линейки в бърза помощ, в спешна помощ, само за COVID и за други случаи? В момента има ли такива или всички линейки возят COVID? За съжаление, ресурсът ни е твърде малък, за да можем да обособим звено, което да обслужва само COVID адресите и да оставим други за спешните. При този ресурс не е възможно. При все, че от началото на пандемията колегите ми дават извънреден труд и в почивните дни, в които трябва наистина да починат и да релаксират от жестоките дежурства, които имат, те наистина са жестоки, те идват на работа, за да помогнат на колегите от следващите си смени. И само да добавя, че след всеки COVID адрес линейката трябва да се пребере в спешна помощ, за да бъде дезинфекцирана, което само това отнема един час. След всяко возене на COVID пациент има задължителна дезинфекция. Точно, която трае по регламент. Точно така. 60 минути. Да, между 50 и 60 минути. Ежедневие ли е, госпожо Сунгарска, COVID, линейка с COVID болен да обикаля София и болниците на София и никой да не приема болния? Това всеки ден ли се случва? Ами, вижте, особено напоследък, нещата се затрудниха безкрайно много, защото вие виждате какви са цифрите. За съжаление, вече над 50 000 са заразените. Поради невъзможността на личните лекари да ходят на посещение на адрес, защото някои от тях имат записани по 1000 и по 2000 пациенти, като, нали, да им, на техни лични лекари, то е невъзможно да се посети толкова огромно количество хора. Заразата върви, за съжаление всеки ден чуваме какви са цифрите и за съжаление не си даваме сметка, че за всяко едно число в тези цифри стои една човешка съдба и още множество човешки съдби, имам предвид близките на хората. Безкрайно е трудно и като става въпрос за това, което казахте, че напряга пациентите, нашата система е напрегната вече близо почти година. И колкото и да излизаме и да призоваваме, знаете, че и при първата вълна излизахме и сега излизаме,
и призоваваме хората към отговорност, призоваваме хората към разбиране, призоваваме хората към осъзнаване на това, че всички ние сме едно общество, независимо кой е лекар, кой е учител, кой е барман, кой какъв е. И сме от едната страна на бариерата. От другата страна стои невидимия враг, срещу когото се борим и който, за съжаление, взима животи. И знаете, че сме на второ място в Европа по смъртност от COVID на този етап. Надявам се тази тенденция да се промени. Лекарите изнемогват. Те са човешки същества с болките си, с проблемите си. И не може да се издевателства над тях. Просто хората трябва да разберат, че това да ходят на дискотека, да ходят на заведение или да се събират по групи на домашни купони или където и да било, може малко да поизчака. И всеки един от нас в това общество трябва да носи отговорност за всичко това, което се случва, а не непрекъснато да се търсят виновни. Виновни са лекарите, виновни са линейките, виновна е системата, виновни са управляващите, виновни са политиците. Не, всички сме виновни. Всички сме виновни, защото цяло лято специалистите по медиите обясняваха, че ни чака много тежък есенен сезон. Да внимаваме, да се пазим, да спазваме мерките. Но никой не се съобрази с това. Всички го видяхме. И в момента по улиците може да видите хора, които се събират на групи. Няма абсолютно никакви средства. Чух една жена, която обясняваше, че няма да носи маска, защото това ще изпре притока на кислород в кръвта, което е безумие. Ние трябва, тези маски се казват хирургически. Всички хирурзи, като оперират по 5, по 8, по 15 часа, след това трябва да викаме катафалки за тях. Не може. Човек трябва да впрегне всичките си усилия, да се справи и лично, и като общество да се справим всичко с това, защото, колективната безотговорност ще я платим и я плащаме индивидуално, всеки един от нас. Разчитам думите ви не просто като апел. Това, което досега говорихте, е много повече от апел. Не апел, това е преживяно. Това беше изтон. Това беше изтон на бърза помощ за обстановката, в която работите, в която се намирате. Но, да ви върна към деловите теми. От кого зависи да има ясен регламент? Качвате болен. Защо трябва да обикаля болниците? Не се ли знае в коя болница има празно легло? Къде биха го приели, къде не биха го приели? Онзи ден гледам бургаския там директор на болница Абу Мелих, който викаме, докато чакаме на здравните власти и на бърза помощ информационния портал, ние си направихме вайбър група и става ясно къде в Бургас има празно легло. Толкова ли е трудно да се знае къде може да бъдат приети болни? Не е трудно и се знае, поне мога да говоря за София, защото спешна помощ София обхваща София град и София област. Има координационен център, който работи от вече доста време. Знае се къде. Проблемът е, че там, където има легла, те не са 15 или 10 или 8. Те са едно или две. И докато линейката транспортира от координационния център към болницата, това легло може да се запълни и се запълва. И след това се налага да се отиде в следващата болница, която обаче следващата болница е на същия хал. Съжалявам, че използвам в ефир такава дума, но се опитвам да обрисувам максимално добре картинката. Да, наистина, има пациенти, които престояват и по 3, по 4 часа в линейката в търсене на възможност за хоспитализация. Може би трябва да се впрегне целият болничен ресурс на София, той е огромен, и доста повече болници да работят с COVID. Аз това не мога да знам. Но в крайна сметка, с наличния ресурс се прави и невъзможното. И невъзможното. Но, за съжаление, хората изпадат в паника. Викат спешна помощ. Някои ни заблуждават съвсем умишлено, да не кажа лъжат. Други го правят, може би, несъзнателно. Но викат спешна помощ за преглед. И когато са подали, че има 39 градуса и задушаване, а се отива на место и се установи, че човекът е с 37,1-2 и всъщност не се задушава, просто се е паникьосал и иска да го прегледа лекар, за да е спокоен. Или пък, примерно, казва: не, аз не искам болница, ще се подпиша. Ами защо ни викаш тогава? Ами за преглед, за да съм спокоен. Държа да кажа, че спешна помощ обслужва спешни състояния. И наистина, ако не проявим отговорност и не престанем да измъчваме тези хора за домашни прегледи,
в някакъв момент, дано това не се случи, системата може и да колабира. Отговорността е лична. Тя не е на лекарите, не е на здравните власти и не е на държавата. Отговорността е на всеки един от нас. В момента злоупотребяват ли гражданите в момента? Непрекъснато. Непрекъснато линейките се отзовават на домашни посещения за преглед, за да се успокоят хората. Дават се симптоми, които не са истина. Имаме заразени, имаме колеги, които са в болница, имаме колеги, които са в тежко състояние. И искам да кажа, че е много страшно, когато видиш лекар да страда за изгубен живот и за изгубен пациент. Това не го пожелавам на никого. Много е страшно, защото те страдат мълчаливо, а в очите им се чете, имам усещането цялата болка на земята. Не го причинявайте на лекарите. Те изнемогват и издъхват. Те също имат деца, те също имат семейства, те също имат родители. И това не трябва да се случва повече. Просто спрете с тази безотговорност. И с нощи късно, извинявам се, и с нощи късно вечерта четох по социалните мрежи хора, които компетентно обясняват, че няма вирус, че това е световна конспирация, че те няма да се подадат на това да бъдат подчинени на не знам кого и за не знам какво. Аз от началото на пандемията стриктно нося маска. Не съм си спряла притока на кислород в мозъка, от една страна. И от друга страна не се чувствам роб. Напротив, чувствам се отговорен човек за това, че малкото, което мога да направя аз като личност, го правя и го давам, за да може някой да живее. И лекарите трябва да живеят. Катя Сунгарска, уважаеми зрители, говорителя на спешната помощ, с емоцията и напрежението, което трупат на гърба си лекарите от спешна помощ в нашето студио. В четвъртък на традиционното си заседание, госпожо Сунгарска, Националният оперативен щаб обяви нов модел или поне ново желание за работа, за да се облекчи натиска върху болничната помощ. И тя отново е свързана с вашите служители, т.е. вашите лекари, вашите екипи, които трябва да правят бързи антигенни тестове. Моля ви да ни разкажете всичко за тия тестове. От кога имате готовност да почнете? Как ще почнете? Всеки ли лекар в бърза помощ може да ги прави? Как ги прави? Колко струват? Разкажете ни. Спешна помощ София, като най-големия спешен център в България за спешна медицинска помощ, реши първа да изпробва това. Експериментално вече няколко дни, може би почти седмица, колегите ми работят с антигенните тестове. Това, което изчакваме, за да официализираме това нещо, е официализирането от страна на Световната здравна организация и на европейските здравни власти, за да се припознае този бърз антигенен тест за реципрочен на PCR-тест. Тоест в момента има такова съмнение. В момента не е равносилен антигенния тест с PCR-тест. Не е съмнение, а просто всяко едно нещо, за да бъде въведено официализирано, трябва да премине през определено тестуване, което това се случва в момента. И чакаме всеки момент да се получи това. Ние успяхме да закупим една малка част, просто за да изпробваме, но държа да кажа, че не е задължение на спешна помощ да прави изследване за COVID и това да бъде нещото, което да запълва цифрите в системата всеки ден. Това ще се прави по преценка на лекаря и на екипа на място, ако състоянието или ако този пациент специално се има трябва а да все се... А пак очакванията са това да намали все пак натиска върху, върху болничната помощ. Ще намали ли все пак натиска? Може би не точно върху болничната, колкото върху работата на РЗИ. Но ние сме една система и всяка една брънка от веригата трябва да помага и на другата, за да може да наистина функционира. Тоест, още в дома си пациент, ако има съмнение, ще бъде диагностициран с COVID или не? Не всички. Не всички по преценка на екипа. Това ще бъде по преценка на екипа, това е в помощ, но не е това. Не се подменя системата. А кой плаща тези тестове?
На този етап ЦСМП София ги... Как сте ги договорили? Само вие ги изпълнявате? На този етап тази част, която ние сме купили, ние сме ги платили, но доколкото чух здравният министър, нали, държавата ще осигури средства за закупуването, ако това се официализира, което, пак казвам, чакаме да се случи всеки момент. Да. Каква е цената им, знаете ли, приблизително? Не мога да кажа. 20 лева чух някъде, което е много по-достъпно от PCR теста. Над 20 лева е, но точно колко не мога да кажа. Да. Защото те първо ще има неразбори с алгоритъма на работа с тези антигенни тестове. Може би пък пациентите ще искат такива, те ще си настояват сами да им се направят, ще казват, направете ми, аз си го платя. Господин... И въобще те първо ще стане хаос. Господин Любенов, това е един от основните проблеми също. Пациентите и ние с вас всички сме пациенти, включително и лекарите са пациенти, някак си стигнахме до някакво крещендо да искаме. Ние забравихме, че трябва да има баланс между права и между задължения. Ние се занимаваме и се фокусираме само с правата си, но изобщо сме забравили, че отсреща трябва да седи реципрочно и задължение. Не си спазваме задълженията, но непрекъснато искаме. Така няма да стане. Няма да се получат добре нещата. Благодаря ви. Катя Сунгарска в студиото на нашата телевизия. Добавяме още малко политика в нашия разговор, в нашето студио и в нашето съботно утро. Славчо Атанасов, познавате го, надявам се добре, депутат от групата на патриотите, от НФСБ. Здравейте, господин Атанасов. Здравейте и на вас. Искам да ви поздравя с оздравяването. И нека Господ Бог да ви пази, защото това заболяване е изключително неприятно и да ни го караме наново. Ами, да, как се казва? Чул ви Господ, дай Боже да е така. Благодаря ви за поздравите, които отправихте. Да, на линия сме, както виждат и нашите зрители. Готови сме за нашите срещи. Ви благодаря отново, че избирате нашето предаване. Сега, какво се оказа, господин Атанасов, между политиката и здравето? Това ще си говорим с вас. Какво се оказа? Новата COVID вълна, по-голямо изпитание за управляващите и за властта в България, отколкото протестите на улицата. Ще ви кажа нещо според мен, което би следвало да направим ние политиците, защото аз твърда, че ние определено имаме определена вина за това, което става. И ще ви кажа защо. От 28 години съм в политиката, аз не съм видял през тези 28 години такова сериозно противопоставяне политическо между основните политически сили. А именно ние политиците даваме посланията към народа. И тук ще се обърна от вашето студио да призоват двамата наши най-могъщи мъже в държавата в момента, господин Борисов и нашият президент, колкото и да имат разминавания в различни виждания, те най-после трябва да се подадат ръце, защото тази епидемия, повярвайте ми, господин Любинов, ние не сме преживявали такова нещо от времето на османското завоевание, когато тогава по българските земи шества и властва така наречената вариола на народен език, казано едър шарк. Такава епидемия в последните 100 години в света е само испанския грип, наречен инфлуенца, който, забележете, от 17 до 20 година взима 10 милиона жертви. Толкова са жертвите, само ще сравня, с цялата Първа световна война. Като имайте на предвид, че Русия тогава е в революция и там от Русия няма данни. Само от Западна Европа са данните и от Средна Европа. 10 милиона жертви от инфлуенцата. И ето, господин Атанасов, вие правите в момента политическия призив, хайде да успеят големите мъже, държавниците в България да решат този проблем, да намерят
изход. Сега как ще го намерят, какъв диалог имат, аз там тази тема няма въобще да ви отварям. Ще ви дам един пример. Позволете ми сам. Да, разбира се. В исторически план, когато пълчищата на Ксеркск нахлуват в древна Гърция, тогава безспорно най-мъдрите мъже на Гърция са двама. Единият е Тимистокъл, другият е Аристид. Двамата са смъртни врагове в политиката. Даже благодарение на Тимистокъл, Аристид е пратен за 10 години в изгнание. И забележете, когато Гърция е нападната от най-могъщата империя тогава в света, тогава Тимистокъл намира силите в себе си и като истински мъж отива при Аристид и му казва: ти си ни нужен, за да преодолееме тази смъртоносна опасност, която е надвиснала над Гърция. Аристид се съгласява и се връща в Атина. Те и двамата са били атиняни. И виждате резултата, който се получава. Първо, Ксеркс е разбит при Саламин от флотата на гърците на чело с Тимистокъл. Малко по-късно при Палатея висшият главнокомандващ на спартанците Пазвани ги разбива при Палатея. Аз много хубава. Хубава история, господин Атанасов. Само да ви кажа, аз пак продължавам. Много хубаво разказвате, аз пак съм песимист. Значи, да. Нашите държавни мъже са толкова далече от древногръцката мисъл, че няма да ви разберат от това, което казвате в момента. Не, аз смятам, друго да ви питам. Дайте за управленството да говорим. Ще успее ли властта да направи така, че здравната система в България да не рухне? Вижте, аз много внимателно слушах вашата предшественица преди мен и тя чак така много ме разтушва, защото тя говореше от душата си и накрая се разплака. Защото наистина има една много неприятна тенденция, типично по нашия български език, ама това е дълбока конспирация и така нататък. Няма как да е дълбока конспирация, когато този скрит враг, както тя го каза, невидим враг, съсипа икономиките не само на България, а и на света. И не с нещо друго. Съсипа социалните контакти, господин Любенов, което е изключително важно. И в същото време, когато в тази опасност ние сме разделени, на куц крак ние тази епидемия няма как да я преодолееме. Защото, само ще ви кажа едно, тези епидемии в исторически план те са властвали, буквалния смисъл на думата властвали, около 3 години. Като вземем и едрата шарка, и чумата, и така нататък. Затова трябва задължително да бъдем единни. Ами ето, апелирате за важни неща, господин Атанасов. Сега, как тогава вие сте като изтъкнат пловдивчани, и сега да ви питам, понеже оня ден слушам областната ви управителка, Дани Каназирева, тя много странна логика изкара тази жена. Казва сега, защо да затваряме заведение барове, като ако затвориме дискотеките, те ще отидат в ресторантите? Това е... Направо ще го кажа, груба грешка на нашия областен управител, при положение, че самата тя каза, че преди няколко дни, че Пловдив разполага едва с 70 свободни легла, което, разберете, за такъв огромен град като Пловдив си е жива катастрофа. Предполагам, в другите големи градове ситуацията е същата. Така че в това отношение, вместо в момента, защото идват избори, а по избори винаги забелязваме едно – партиите се окупават и започват така наречената окопна война. Пристрелки помежду си. Нека да забравим дребнотемието и най-после да съсредоточим огромната си... Повярвайте, една държава има огромна мощ, когато политиците се обединят и да се насочим към това, което е най-опасно в момента. Най-опасно е COVID-19. Всичко друго отива на заден план. Всичко друго, повтарям. Защото, както казах, той влияе на икономиката. Той влияе на социалните контакти. Той влияе на абсолютно целият наш обществен, ако щете, личен живот. И поради тази причина, ние вместо в парламента, виждате какви истории стават, вместо в парламента да спорим буквалния смисъл на дума понякога за глупости, ние трябва да се обединиме срещу COVID-19, както го направиха и другите държави. И един отрицателен пример ще дам, господин Любенов. Когато вариолата, както ви казах, властва в България при турското нашествие, тогава вместо ние, гърците и сърбите, да си подадем ръце и да изгоним натрапниците, ние стигаме до там, че воюваме помежду си, даже когато турците педя по педя завладяват нашите земи.
И резултата, нали го знаете, плачевния какъв е? 500 години робство. Затова, когато политиците правят една грешка, тогава страда и самия народ. И то най-тежко го приема самия народ. Опасно ли е, господин Атанасов, по време на пандемия, на такова нашествие вирусно, за което вие говорите в момента, опасни ли са политическите игри, спекулации, да кажем, с бюджета? Небалансиран бюджет. Ето, защо ни е във време на криза небалансиран бюджет? Къде ги раздавате тия пари? Какво си купувате с тия пари? Сега ще ви кажа нещо. Вчера се направих, тъй като знам, че вашето предаване е изключително уважавано и го гледат изключително много хора. Вчера се направих труда да пригледам целия бюджет. Той вече излезе на страницата на Народното събрание. Там установих няколко неща. Аз спокойно мога да кажа, че този бюджет е анти-ковид бюджет. Някои го казват клишето бюджет на народа. Няма да използвам тая дума, защото народа е много обтигаемо понятие. Едни ще го харесват, други няма да го харесват бюджета. Но само ще използвам няколко цифри, за да ви кажа, че наистина сериозно някои политици са се замислили върху въпроса с ковида. Ето сега ние на здравеопазването преди малко няма да влизам в подробности. Моята предшественица много ясно обясни цялата ситуация в здравеопазването. Но ние сега в новия бюджет сме предвидили 581 милиона нови за здравеопазване, но според мен тези пари, това е мое мнение, не ангажирам никой друг политик, но според мен от опита си, който виждам, и тази пандемия, която според мен е все повече ще се разраства, повярвайте ми, тези 581 милиона според мен няма да стигнат. Може би в средата на годината ще трябва да правим актуализация на бюджета и да вложим още повече пари в здравеопазването. Ако трябва да отговоря лозунгарски, ще кажа следното. Всичко срещу COVID-19, всичко за медицината в момента. Защото наистина ние се сблъскваме с нещо уникално в момента. Казвам го не в добрия смисъл на думата, а в лошия. И в това отношение са предвидени немалко пари като начало. Да. В същото време и втора цифра няма повече да ангажирам зрителите. В същото време за социално подпомагане за първи път се отделят над 1 милиард допълнително 350 милиона лева. И пак казвам, че според мен пак няма да стигнат. И при актуализацията ще трябва да добавяме и там пари, защото много от хората през първата вълна на ковида, когато ни поставиха в карантина, много от хората изхарчиха спестяванията си. И останаха много от хората без пари. В същото време, моето мнение е, че мярката 60 към 40 категорично ни върши работа. Ще ви обясня защо. Защото аз съм говорил с много бизнесмени, директно от първа ръка ви давам информация. Той казва, добре, аз фалирам. Забраняват ми да правя това и това. А сега мен ме кара да му плащам социалните осигуровки, да му плащам, което за него е зле, защото той казва, аз за да ги плата, трябва да имам приходи. И обикновено, знаете ли какво правят те? Те ги пращат на бюрото по труда, джентълменски се договарят и съответно, като поотмини ковида, се договарят отново да върнат работниците си в предприятие. Добре, тази стратегия, която ни описвате, като че ли ми се стори, че направи почти на пух и прах, казвате всичко за медицината, всичко за ковида, нали? Усилия за ковида. Тоест, направихте на пух и прах сделка с самолети, пари за енергетика, АЕЦ Белене довиждане и така нататък, и така нататък. Но това са огромни теми, господин Атанасов. Само в заключение сега, ако искате, последно за протестите, защото когато казвате лозунга всичко в името срещу ковида, срещу този вирус, това означава, че и протестите заминаха, вече почти ги няма, може би на улицата не са толкова активни. Вие ли, патриотите ли, бетонирахте правителството? Имате ли такова усещане? Вижте, ще ви кажа защо ви питам. Ако юни имаше оставка, сега трябваше да има избори. Нямаше ли да е по-добре сега да бяха изборите? За вас, за ГЕРБ, за Борисов. Нямаше ли да спечелите повече гласове, отколкото сега да се чудите, ще прескочите ли 4% бариерата или не? Да ви кажа ли нещо? Изобщо, пак в личен план го казвам, изобщо не съм се и замислял чисто политически
Как ще се отрази това на нас, патриотите? Така. Моята основна теза е следната. Ние задължително трябва при всички случаи трябва да се концентрираме върху COVID-а. А нека на пролет вече народа да реши кой ще вкара в парламента. Както се казва, въпрос на приоритети, господин Любинов. За мен основният приоритет е да малко от малко тази отвратителна, буквалния смисъл на думата болест, малко от малко да е вече модерно му стана израза узъптим. Това е изключително важно, защото господин Любинов, ние в момента сме във война, разберете го. На ден, за жалост, средно по 40 българи губят живота си от тая болест. Това е война. Ние в момента водим война, за жалост с невидим враг. Поне като водиш истинска война, знаеш срещу кого стреляш. И срещу тебе стрелят, ама и ти стреляш. Тук няма, тук имаш невидим враг, който покосява стотици хиляди българи всеки ден. Така че аз специално, лично като политик, за мен основната битка е с тая пандемия. Благодаря ви, господин Атанасов. Славчо Атанасов в нашето студио видяхте горещ коментар за усилията на властта да се справи с тема номер едно. Сега, колеги, имаме ли на телефона господин Михов? Имаме. Добре, чудесно. Тогава да продължим с него. Валентин Михов, известният футболен деятел. Валентин Михов, член на изпълкома на Българския футболен съюз. Здравейте, господин Михов. Дано да се чуваме добре и дано да ви намираме в хубаво разположение на духа, както се казва. Как сте? Да, аз ви чувам прекрасно. Чудесно. Споделяте ли мнението, господин Михов, че спортните прояви, особено на стадиона, т.е. особено футболните, са най-опасни за разпространението на вируса? Споделяте ли това мнение? Лично аз не, тъй като ако се спазват изискванията, на въздуха, ако сме, и спазваме всички изисквания, мисля, че няма да има никакви проблеми. А не е ли логично, господин Михов, че на футболен матч феновете нито ще сложат маски, нито ще спазват дистанция, нито ще чуят какво им казва здравния министър. Тоест, мерки на стадион няма. Съгласен съм и с вас, но за това ви казах, ако се спазват тези изисквания, които са и от министър, и от здравния министър, и от спортния министър, постоянно се вземат мерки, мисля, че хората на въздух, когато е планината на стадионите, да, са по- сигурни за своето здраве, според мен. Лично аз не съм здравен експерт, но спазвам всички мерки, каквото кажат, и мисля, че така трябва да продължаваме, да сме дисциплинираме, да се самодисциплинираме. Да. Тази седмица беше наситена с много футбол, господин Михов. Какво се случва така през вашия поглед, през вашите очи? Без малко ЦСКА да бие Рома в Италия, в Рим. Какво друг матч имаше? Там пак паднахме, ама пак достойно паднахме. Лудогорец достойно падна. Тоест, възражда ли се клубния футбол? Какво става? Това поне, което показаха и ЦСКА и Лудогорец, мисля, че може да удовлетвори всеки един запалянко, независимо на кой отбор си. Ако обичаш футбол и Лудогорец се представи достойно, без доста от титулярите си, с отбор, който айде, не е от най-висока класа, но австрийския футбол не е за подценяване. ЦСКА пък адмирации за това, че може да бие Рома на Рим. Какво по-добре от това? Просто мисля си добро представяне, моето мнение. А смятате ли, че цялата тази пандемия и здравна криза в целия свят ще дезорганизира световния футбол и европейския? Отлагат се първенства, отлагат се мачове, до година не е ясно какво ще бъде с еврото. Трябва ли нови правила въобще за участието на европейското по футбол? При всички случаи трябва да има реорганизация, защото много от отборите после са почти без подготовка, което виждате колко контузии има по света, в Европа, България. Тези контузии са от това, че не са подготвени дадени футболисти така, както трябва. И мисля, че тук сериозно трябва да се замислят и УЕФА, и ФИФА за всяко едно първенство. Трябва да има конкретика. Трябва да има предварителна стратегия, кога да се отлагат, как да се отлагат.
за зрителите също е важно. Всичко трябва да се мисли предварително, а не в момента, защото вече тази пандемия виждаме, че доста дълго време се разпространила при нас и ще продължава. Аз не съм оптимист. Това, което слушам и гледам и това, което чух и при вас в момента. Да. Добре, господин Михов, да използвам случая, че сте на линията в момента и че ви включваме. Здравословно, ако позволите да ви питам, как се чувствате месец след неприятния инцидент, който изживяхте? Как сте сега? Няма никакъв проблем. Нямате никакъв. Супер, браво. Нямате проблем, възстановявате се. Не. Възстановявам се. Готов съм за подвиг. Да. А имате ли повече яснота за извършителите? Нещо казват ли ви от МВР? Какво става ясно от разследването в МВР? Тук не трябва да говорим нищо. Мисля, че те си професионалисти и си знаят право. А има ли напредък в разследването на полицията? Не спеме до тук. Аз... Да, нямате. И когато стане нещо с... Просто дали знаете нещо повече за мотивите, нали? Какво не. Споделят разследващите? Вие казахте, намекнахте, че става дума за конгреса на БФС. Там, оттам не, подозирате, не, че нещо. Аз мислях, че бях кандидатирал и го изказах, но мисля, че е грешка. Да. Добре, благодаря ви. Валентин Михов, член на изпълкома на Българския футболен съюз, в пряка линия в момента в нашия ефир. Господин Атанасов остана да чуе, защото е, забравих да кажа това, шеф на парламентарната комисия по спорт и младежи. Смятате ли, че мерките бяха закъснели? Ще ни отговорите, господин Атанасов. Преди това Дани Каназирева гледа нашето предаване, иска да се включи и иска да ви отговори, да ви репликира. Може би съвсем кратко. Областният управител на Пловдив. Здравейте, госпожо Каназирева. Здравейте, благодаря ви за правото на отговор и да се включа. Първо искам да кажа, че Пловдив редица пъти е първа с мерките, които взима, както в организацията с болниците и приема на пациенти, така и в противоепидемичните мерки. Всъщност, моят коментар за нощните заведения беше различен, че мерките трябва да бъдат комплексни и да не затягат само единствено един бранш, защото ако се засегне, посетителите ще се прехвърлят в кафенеца, хотел барове, което видяхме вчера, че се случи и в София. Тоест и едно кафене се превърна в дискотека, след като нощните заведения бяха забранени. Затова и на 28 ноември, още преди да влезе в сила заповедта на здравния министър, ограничихме в Пловдив работното време до 23:30, за да не се случи това. Така че моя коментар за дискотеки и прехвърлянето им към ресторанти и хотел барове беше в посока, че ако се вземе такава мярка, тя трябва да бъде комплексна с други, за да не създадем всъщност прехвърлянето на посетителите от едното място в другото. Да, само госпожо Каназирева, реплика да чуем, само реплика да чуем от Славчо Атанасов, да все пак да стане диалог. Само че COVID-а ни признава дали заведението ще работи до 22:30 или до 23:30 или до 5 сутринта. Това ще ви го кажа, поне консултирал съм се с много лекари. Единствено само ще ви кажа, че един от първите щабове медицински действат в Пловдив от самата пролет. Анализа на всички, на целия медицински щаб и на институциите, че, а и то се вижда от цифрите, че реално бройките скачат от момента, в който 14 дни след започването старта на новата учебна година. Ако тази заповед не беше всъщност издадена от здравния министър, реално ние, оставяйки училищата, ние оставаме циркулирането на този вирус и кръстосването му, тъй като в пловдивските училища от целия регион учат деца. Така че нека да бъдем обективни и да не залитаме в крайности и да не си набелязваме някой, че е виновен. Само, госпожо Каназирева, прощавайте, ако обичате, само кажете ми, моля ви, едно изречение. Трябва ли, разумно ли е местната власт сама да решава всичко това, за което вие говорите, а не на национално ниво да се решава? Местната власт ли трябва да си затваря всичко, каквото реши? Вижте, има мерки, които могат за мен да се приемат на местно ниво. Има и такива, които трябва на национално. Заповедта на здравния министър трябваше да се случи на национално, тъй като ако локално се затварят заведения, използвам този пример, заведения, всъщност, например, пловдивчани, ако петък и събота са затворени тук, ще отидат в София и в София обратно.
Тоест има мерки, които могат на локално ниво да бъдат приемани и имат и дават своя резултат, но има такива, които трябва да бъдат с национално значение. Ние приемаме допълващи мерки към всяка една заповед, за да може да има реален ефект. Добре. Противник на мерките, които всъщност моля ви така, да приключвате, имат звучение, добро звучение, но всъщност нямат реален ефект, както, например, вечерния час. Ограничено работно време на заведенията, да, но вечерен час за мен просто няма да има никакъв ефект. Да. Добре, благодаря ви. И всъщност в Пловдив концентрацията ни е основно към подготовката на болниците и това сме направили още до 1 септември в отговор на господин Атанасов. Това пък отваря друга тема, по която ще имаме повод с вас да си говорим. Благодаря ви. Областният управител на Пловдив, Дани Каназирева, която поиска да се включи в нашето предаване като реплика за всичко това, което казахме. Последно изречение. Да, то всъщност тя не ми направи толкова реплика на мен, госпожа Каназирева, доколкото я слушах. Но исках само да припомня нещо друго, господин Водиш. Както го казах в началото, ние сме във война в момента. Обикновено, когато има война, властта се концентрира върху определен кръг от много малко хора. Защото когато разпилееш властовия ресурс по места, става един хаос. По принцип, като офицер ви го казвам, затова има и главнокомандваш винаги. А римляните, даже когато са имали върхова опасност, когато са били република, са назначавали диктатор. В смисъл, нека веднага хората веднага да ни се оплашат, но мерките според мен трябва да са централизирани, защото иначе се получава много баби хилово дете. А ние сме в хиперпандемия в момента. Ами остава само да го направите, да, вие сте представител на властта. Така, властта трябва да има смелостта да го направи. Борисов трябва да има смелостта да взима решение. И последно да кажа нещо, тъй като нали, отговарям за спорт. За жалост, ако зависеше от мен, матчът ЦСКА Клуж не трябваше да се играе пред публика. С публика ли? Закъснели да, мерки даже, за затваряне на стадиона. Даже сега от футболния клуб Клуж са се оплакали в УЕФА за това нещо. И мисля, че ние ще получим наказание от УЕФА, защото цяла Европа играе пред празни стадиони. И тъй като аз съм фен от 3 годишна възраст, закарали съм на стадион на 3 годишна възраст, аз ще ви кажа и мисленето и логиката на феновете, и аз съм фен. Когато любимият ти отбор вкара гол, ти изпадаш в такава емоция, че почваш да прегръщаш близките си, там тези да. Около тебе. А не дай си Боже да мълчиш. Да. Нали? Да, да. Как да мълчиш на стадиона? Ти почваш да викаш, да превръщаш. Да, добре, разбрах. Да, много дълго стана. Много и, дълго. И последно да довърша. Спомняте ли си как почна голямата епидемия в Англия? Тя почва от един футболен матч на Еймират, на Арсенал, препълнен стадион. 10 дена по-късно англичаните, жаргонно казано, цъфнаха с жесток COVID-вирус. Славчо Атанасов, благодаря ви. Прекъсваме за реклами, след което прогноза за времето и Деян Донко в нашото студио. Да, обещана среща, както разбрахте преди минути. Деян Донков, няма да спестя звездата на Народния театър, един от най-ярките актьори, голямо име и в киното, и в театъра в момента. И това наистина не е пресилено, защото има конкретен повод за да ни гостува, попадайки вече в кориците на книга, посветена на твоя талант. Уважаеми господин Донков, здравейте и добре дошли. Сега, отново хлопнаха вратите на театъра. С разочарование ли гледаш на този факт или с успокоение, че беше крайно време? Задавам ти този въпрос и вероятно отговорът е ясен, като гледам маската ти на лицето. А относно маската, това все пак мерки, които аз и превентивно съм още от началото на цялата тази на пандемия. Ползвам и стриктно, понеже чакам сега вече трето дете, майка ми е възрастна и така нататък, виждам се с нея. И така. Но относно театъра, аз в Народния отдавна спряха големите спектакли да се играят, така че последните представления бяха на Любовникът, спектакъл, който аз направих по Пинтер с Радина. И понеже тя напредва в бременността, прекратихме и Любовника, така че аз спрямо Народния нямам... Какво да кажа? Като цяло затварянето на театрите, тя в момента като заповед е с 30%, но всеки директор решава дали въобще да играе пред 30% публика. Разбира се,
това ни прави свободни да имаме шанс да избираме в този живот. Общо взето, който както желая така да бъде, моето лично мнение е, че не трябва да се толкова да се фрустрираме, макар че ситуацията е притеснителна, но аз лично снощи играх и съм щастлив от това. Да. И получаваш, разбира се, ето пореден повод да кажа суперлативи за поредното представление в Малък градски театър, представлението на Явор Гърдев, което той анонсира в нашето студио. Добре, имат ли твоите колеги усещането, че едва ли не повече няма да играят? Всичко се затваря, пандемията се влошава, заболелите стават все повече. Имате ли страхове, че въобще няма да се играе скоро? Ноември, декември, януари, кой знае до година кога? Страхове сигурно ги има, но те винаги, страха винаги е присъствал в човека, така че повече или по-малко присъстват във всеки в лична доза, но с нощи конкретно всичко беше много празнично по някакъв начин. И това ме кара да бъда по някакъв начин въпреки всичко оптимист. И да се опитам да предам и това усещане на зрителите. Да. И на фона все пак, нали, на тези необичайни, извънредни обстоятелства в работата на актьорите, и въобще на сценичните, и въобще на всички други изкуства, не само вашите, попадате, и ето това вече е повода, за да стигнем най-после до книгата, попадате в кориците на едно издание на Димитър Стайков. Да. Страхотно издание. Плаваци по сцената. Само пък като кажеш Деян Донков, плаваци по сцената. Ами да, и веднага разбираш, че става дума за... Звучи апетитно. Четивото е не е безинтересно, напротив. И отдолу под заглавието е Живот и изкуство на Деян Донков, което не ме кара да съм по-горд и да се бия в гърдите. Просто съм благодарен, че критика Димитър Стайков, който аз дълбоко уважавам още от книгата му за Крикор Зарян, книгата Велко Кънев и така нататък. Ме удостои с тази чест и ме попита дали бих желал. И аз казах, че нямам нищо против и би ми било интересно, защото той вътре има много интервюта с известни режисьори, приятели, колеги и така нататък, които са също любопитни, нали, поглед отстрани. Време ли беше? Време ли беше за тази книга? Какво усещането да станеш главен герой в критическа книга? Да, нямам представа дали е време. Това го преценява Димитър Стайков, но... Общо взето, това, което каза той, нали, не е нужно човек да приключи земния си път, за да може, нали, един артист, за да може да се напише нещо за него. Да. Съвсем спокойно може и при живе да се пишат. Ако позволиш да взема книгата, за да благодаря, за да я покажа и на зрителите как изглежда това издание. А как е по-добре, господин Донков? Как е по-добре? Сам ли да си пишете спомени и мемуари от вашата кариера? Или някой друг, ето професионален театрален критик, като Димитър Стайков, да напише тази книга? Пламъци по сцената. Ами, нямам представа. Една биография, друга автобиография. Със сигурност би било различно. Защото това е поглед отвън и поглед отвътре, разбира се. И така че добре е в двата случая, според мен, да се направи. Аз бих могъл да разкажа себе си и някои по-апетитни неща. Ако трябваше сам да си пишете книга. Да. Тоест, можеше да бъде по-апетитно. Не, шегувам се, разбира се. Това са интимни неща. А, не, публиката просто... сигурно очаква и нещо по-скандално. Очаквано не. Това е, аз го казвам в този жълт жанър, който дълбоко не уважавам. Така че... Да. А кое от написаното смятате за, както се казва, абсолютната истина? Кое от написаното го четете и казвате, е точно така е? Ами, по някакъв начин ние не сме бягали от истината. Тоест всичко вътре е самата истина и не, няма преквориране неща. Кое не е истина? На кое не се доверявате? На кое не се доверявам? Аз нямаше да се съглася, ако не се доверях на Димитър Стайков, така че изцяло съм доверен. Какво отношение има това въобще към работата ти, към професията ти, към самочувствието ти? Какво отношение има това? Оценката, че си един от феномените, едно от лицата, активните актьори, най-много играещи, най-много снимащи, най-много канени от режисьори? Аз имам някаква безсъние последните дни, някаква така творческа тревожност някакси. Да знам, но си мисля, че когато
обичаш професията си, тя по някакъв начин ти се отблагодарява. И това е просто ясно. Какво оценка за един щастлив път в изкуството? Сцената. Какво случва на сцената? Това е важно. Извън сцената аз съм си, както се казва, съвсем редови граждани. А невъзможността в момента вие, актьорите, да имате среща на живо с публиката в театъра, на театралната сцена, прави ли пък киното по-предпочитано? Замества ли киното театъра сега? Ами, те са много различни, наистина, колкото и да са, нали, да ги правим близки едно от друго, но в тази криза на сценичните изкуства не мога да не кажа за финансовата част на нещата и сега е много тежко в театъра, защото и аз и много други колеги сме на хонорари и така нататък, които сега не присъстват в нашите портфели. И така че, когато има нещо да заснемеш, и особено когато е нещо качествено, защото аз все пак спрямо това не правя компромиси, не обичам да правя компромиси с нещо, което не харесвам, просто не го снимам. И в този смисъл киното винаги било добре дошло за българския актьор. И най-новото, пак от най-новата новина от света на киното е приключили ги с снимките за филма на Тео? С Теодор Рушев, да, приключихме ги. Свършиха макар снимките, т.е. снимачния период приключи. Снимачния период приключи, макар да... Така да е, моя страх е да не е приключил спрямо този проект, защото предстои да се озвучи много голяма част от филма, което за мен ще е ново. Да. И то по специфичен и специален начин си го представям. Впечатления сега можеш да разкажеш, понеже гледаме работни моменти, мейкинга, както се нарича, мейкинга от правенето на този филм и от снимките на първия игрален филм на Теодор Ушев, в който изпълняваш главна роля. Как минаха снимките? Как беше? На теб лично интересно ли ти беше този странен жанр, първата българска антиутопия? Да, ами аз общо взето се концентрирах, бях концентриран върху, нали, присъствието ми пред камерата. През останалото време гледах си, почивам и да събирам сили, защото бях уморен от репетициите с Явор. Преди това снимах нещо още и въобще така един маратон. И гледах през 15 минути след всеки дубъл да поспивам. Имам тая способност, съм изградил вече и наистина мога да изключвам, да дърпам шалтера, както го наричам. И това и правих. Иначе беше много, много интересно, много жанрово. Изобщо това е едно пътуване такова, което ми се отрази изключително, как кажа, много, много добре се почувствах в цялата тая поредица от места интересни, сюрреални, нали, места, които... Да, ето, само като гледаме постановката, достатъчно да видим костюмографията и сценографията, да, за да стане ясно, че това ще бъде един любопитен, сюрреалистичен, антиутопичен проект. Да, антиутопия, да. Тоест, тази, нали, исках да споделя това, че колкото и фантастично звучи, тая дехуманизация, която присъства в антиутопията като жанър, нали, това е, все по-близо сме до това, тези крайности в един такъв жанър, антиутопичен, да са факт, което нали, наистина е плашещо, но пък от друга страна в това произведение аз съм до известна степен безсмъртен, казвам до известна степен до някакъв момент, а пък за щастие ние тук на Земята още не сме безсмъртни. Така че просто трябва да спазваме тук епидемичните мерки, за да си отидем малко по-достойно и по-късно, не
от това живота. Да. Ето, сам виж, разказваш за твоите интереси и твоите очаквания. От една страна изкуството, продължаваш да снимаш. От друга страна личната емоция с Радина, всичко е наред, дай Боже, какво вече. Не е тайна, откакто тя публикува снимката. Не, не, не. Така че ясно е, че чакате бебе, да. Супер. Да. От трета страна обаче е пандемията, която пък е заплаха, а от четвърта аз ще добавя и така публичното обществено вълнение, уличното вълнение, протестите, което също стимулират друг дневен ред в България. Интересно ли ти е всичко това? Това общество... Имаш ли усещане ти и чувствителност към всички тези обществени посоки? До толкова ми е интересно, че все едно да... Представи си да има една дъвка, която е тук и е дъвка от, в това студио от хиляди, хиляди, да кажем стотици, не знам колко са статистиката, какво показва. И да дойда и аз, и я да си е слово в устата и да я дъвче. Толкова вече не е нечето плътно всичко. И затова не ми се коментира вече. Тоест, не вече, аз не съм, нали, коментатор в този смисъл, но мисля, че очевадните неща, очевидни и очевадни даже, нали, няма какво да ги коментираме. Те затова има, нали, по Евронюс. Тоест, не знам дали се... Още го има без коментар ли? Да, много коментар. Да. Добре, тъкмо заради твоето и дълголетие на сцената, тъкмо заради желанието театралните критици да издадат книга посветена на тебе, на, все пак на твоя млада средна възраст, нали? Трябва да ти да напише някакво. Написа ли или не си? Не. Ама да, ако искаш, трябва... давай, да, докато си приказваме с удоволствие. Да. Що ме подарък? А, неясно. Съвсем набързо, няма да бъдам много условен. Та, с опита и дълголетната ти кариера, която вече имаш, и славата, която имаш и на сцената, и в киното, има ли промяна от времето, когато беше млад и когато вече си звезда, така с... Извинявай, че трябва да употребя тая дума. Какво се промени в професията? Кое е най-голямата промяна в професията ти? След кое бях малко разсеян, но чухте. Чакай, актьор си, трябва да можеш две неща едновременно. Да, мога, да. Да пишеш и да ме чуеш. Кое... Най-голямата промяна в професията от времето, когато ти беше млад, когато започваше, когато искаше да покоряваш сцени и салони. Все по-голямо... Не, аз исках да, исках да покорявам тези чудовищни роли, които съм чел и съм бил с огромен... респект, и когато се справиш с такива чудовища, това те прави много, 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 как да кажа, меко казано щастлив, много изпълнен с смисъл изобщо. Така че това е сцената. Да. А как си гледал, и когато си правиш за себе си равносметката на, пак на успеха, как трябва да се гледа на актьорската работа? Стихийно? Каквото стане, както ти е, какъвто ти е късмета в живота, така ли трябва, или пресметливо с, да си подредиш така работата, че един ден да казват, Деян Донков. Не, по-скоро трябва да си пълноценен във всеки миг и да на сцената и някакси да, както Харолд Пинтер казва, и аз обичам това изречение, да влизаш на сцената без страх и без очаквания. И това е много важно. И да влизаш с пламък. Това е хубава метафора, нали? Пламъка, да, който гориш. Гори. Да, трябва супер, да гориш. Не може. Гориш ли, значи даваш. А когато дадеш на някого, той е благодарен. Благодаря ти, че беше в нашото студио. Деян Донков, Пламъци по сцената. Успяхме да ви обърнем вниманието и на последния филм, в който той се снима. Дай Боже, пък след година-две да види... животи на големия екран. В абсолютно пълни салони. Много сложно. Фи 1600 и колко беше? 1618. И 18. Много сложно се казва филма, но дай Боже да има и той успешен живот. Тепърво това предстои. Симона Пейчева, друга спортна звезда, отново е на екрана на Българската национална телевизия. Какво предстои за Симона, ще разберем от Стефан Попов. Включваме ги двамата на живо в събота сутрин. Здравейте и добро утро! Добро утро, господин Любенов. Точно бях на път да направя невероятен анонс за новото предаване на Симона Пейчева. В същото време обаче тя дойде абсолютно снабдена за спортен полуден. Явно е готова да избяга 20 или 25 км в Борисовата. Така ли е, Симона? Добро утро. Добро утро.
Е, чак 25 много ще са ми, но определено до към 10 ги докарвам на ден. Всеки ден по 10 км тук в Борисовата? Между 8 и 10, да. Много готино. Това за Хелоуин ли така се готвиш или? Не, за себе си се готвя така целогодишно. Това е уникално, по 10 км. Нека сега пък малко да потръгнем нататък и да ми поразправиш за новото предаване на по БНТ2. Утре е премиерата, Неделни нюанси се казва. Какви са твоите неделни нюанси, Симона? Ами, така е, Неделни нюанси. Трудно ни беше с избора на име, но в крайна сметка се спряхме на това, защото да палитрата да обрисува, че горе-долу предаването включва абсолютно всякаква тематика. Аз съм си доста всестранна личност. Не мога да се концентрирам само на едно нещо да правя, така че както спорта, така и журналистиката са едно от двете неща, които най-много харесвам. Както виждаш, не съм изоставила спорта. Едновременно ръка вървят с телевизията, така че предаването можем да хората могат да видят абсолютно много видове теми, които смятаме да включиме, гости, с които да си говорим, както основен VIP гост, който ще имаме. VIP гост. Това е ексклузивен гост за БНТ2 всяка неделя. Ами, не знам колко ще бъде ексклузивен. Надявам се зрителите да харесат темите и разговорите, които ще проведем в студиото. Ще включим и много други видове теми, които смятам, че ще бъдат интересни на зрителите. Колко ще е дълго предаването, Симонка? 1 час, от 12:30 в неделя до 1:30. Имате ли си репортери? Ами имаме си един, но може да те добавим и тебе, ако имаш. Добре, ако закъсате реквизитори, имате ли? Също познавам добри подготвени кадри. Я ми дай телефона ти, като свършим, за да имам предвид. Задължително. Любопитно ми обаче пък и да ми разкажеш, ти вдъхновяваш ли се от някой български ТВ водещ или световен ТВ водещ, може би някой водещ на Late Night Show в Америка? Ами аз винаги съм казвала, че при мъжете водещи по-им се получавам. Не заради друго, ами защото всякакъв вид шеги, закачки, дори и думи, които не са за ефир, са по-приети от аудиторията от мушката уста. Излязли някакси една дама. Тук си права, да. Да, някакси една дама дори да трябва да се пошегува, винаги трябва да знае докъде може да се разпростре в шегите си. Според мен и затова мен все още ме търпят като репортер тук. Извинявай, прекъснах те и какво? Така че винаги съм се възхищавала на хумора и на закачките на Ники Кънчев. Това е един от водещите, които аз винаги така много ми е въздействал. И ми е харесало това, че може едновременно и шегата да каже, и сериозната тема, и му се получава наистина. В този ред на мисли пък на мен ми е любопитно така да ми кажеш предпочитание. Опра или гала? Тук щях да кажа втория български водещ след Ники, на който до някаква степен наистина се възхищавам. Това е гала, защото да си 20 години на екран, няма друга жена в България водеща, която да е успявала. Така че съм за гала, не защото Опра няма, има минуси или нещо подобно, но факта, че гала успя да си запази аудиторията толкова години е безспорен факт. Абсолютно, и аз просто съм те усетил малко преди да дойда тук, за да те питам този въпрос. Това е от нас, господин Любенов, Неделни нюанси. Утре 12:30 БНТ2. Чудесно покана да бъдете с нашата телевизия и с Симона Пейчева от ефира на Българската национална телевизия. Благодаря ти, Стефан и Симона. Наживо беше хубаво от Розариума, както разпознахме всички ние в Борисовата градина в момента. Времето, слава Богу, е хубаво, но както разбрахте, така ще бъде и в следващите няколко дни. Тема за бизнес. Световния музикален и концертен бизнес. Без съмнение интересна тема, защото и там има колапс. Иван Несторов амебата, продуцента, музикалния, прочутия музикант, а също и бизнесмен сега в тази роля. Обикновен организатор. Повече от обикновен организатор. Здравейте, господин Несторов, добре дошли в нашото студио. Та какво от двете? Надежда. Честито, че отново си в студио. Благодаря. Леко мина. И каква е надеждата, че ще се възстанови музикалния, световен и концертен бизнес или напротив, изпада в криза, в колапс? Световният бизнес е трудно да се каже. По-скоро имам наблюдение за България. Много хора не знаят колко пострада всъщност нашия бранш. Говори се за туризъм, транспортни фирми, нали, заведения и така нататък. Но всъщност шоу-бизнесът категорично се срина. Значи, ако говорим за спад в приходи, ние имаме нулеви приходи. Дори не знам как оцеляваме. Сега нямаме лоби, не сме много промоутери.
доста от тях са на аматьорско ниво, това е лошото също. Не протестираме кой знае колко, нямаме организация синдикална и затова може би не се разбира. Но всъщност нашия бизнес категорично спря. А кога ви дойде тревогата? Тоест, когато получиш 5 пъти кенсъл на концерт на някаква звезда по света или в България и тогава си казваш, опа, нещата не вървят. Ами, то едновременно стана всичко. Когато се затвориха концертните зали, на 30% няма как да се случи. Не мога да се плати хонорара на артиста на 30% или на 50% капацитет. Значи, трябва категорично всичко да се отпусне, за да стане. И тогава всъщност разбрахме, че нещата са много сериозни, но вижте, в Европа има мерки директни за нашия бизнес. Тук като че ли това 60 на 40, другите неща те не работят при нас. Трябва директно подпомагане на определен отрасъл. Примерно в Австрия 300 милиона дадоха миналия месец за всеки един билет, който е за отменен концерт, се възстанови на клиентите. Нали? Не знам, дано нещо се измисли, защото не знам колко още ще може да издържим. COVID-а, пандемията от COVID и от заразата, вируса, осуети ли концерти вече в България, които вашата фирма подготвя? Кои световни звезди няма да дойдат в България? Това е много важен въпрос, за който доста хора питат, имаме имейли и така нататък. Е хубаво да го изясним. Има два вида концерти. Отложени и отменени. Значи, когато концертът е отменен, той няма да се състои. Нали? Тогава промоутъра получава билетите обратно от артиста, да ви кажа как е механизма. Продават се билети, те отиват в билетната компания, превеждат се на артиста за хонорар, често пъти не стигат, естествено, и парите са в артиста, а не в промоутера, който всички хора смятат, че ние ги държим в някаква банка и взимаме страхотни лихви, те са отрицателни, между другото, но хората мислят, че взимаме страшни лихви. Пари ние нямаме. Когато концертът е отменен, артиста връща парите на билетната компания отново, не на нас, и билетната компания връща парите на хората. Това е при отменен концерт. Така се случи с концерта на Кис. За съжаление, те така направиха следващата година турнето си, че не включиха 4 или 5 града. Мисля, че Лисабон, София и още един в Полша, един в Норвегия. Така се случи. Такъв ни е късмет. Друго е, когато концертът е отложен. Тогава същите тези пари седят в артиста. Той не ги връща, защото той е дал нова дата и е казал, окей, аз ще дойда, когато имам възможност. И тогава промоутъра няма откъде да връща пари за билети, защото тоест, те са в артиста. Тоест, в интерес на артиста да. Е не да отменя, а да отлага концерта. Интерес на артиста е да отложи концерта, да. Стига да има тази възможност. Обикновено се отлага. Първоначално започнаха да се отлагат с няколко месеца, след което с една година. Само да ви кажа, за 30 години сме направили над 1000 концерти. Имаме 3 или 4 отложени, то по здравословни причини. На Depeche Mode вокала, Pink, на Iron Maiden китариста падна от една сцена и си струши главата. И така да, 3-4 концерта се отложени. Сега просто това е ежедневие, кажеш, по всички концерти. И ние сме толкова потресени, ние толкова мразиме това нещо. Друга дата е дал за до година Елтън Джон, казвам го Елтън, защото вие го вкарахте в България. Да, много хора дадоха дата. Значи Hills of Rock ще се състои до година, други концерти, които имаме отменени, отложени дати и така нататък. Тогава парите са в артиста и промоутъра няма откъде да вземе пари да връща. Още повече той се е набутал за реклама, найми на зали и такива неща, които няма как се възстановят. Да. Затова казвам, че нашия бранш е изключително зле. Сега, известно е, че това, мисля, че вие сте го коментирали, господин Нестор. Уважаеми господин Амебата. Уважаеми господин Амебата, вие това сте го коментирали, че вече издаването на албуми не храни певците, особено тези на високо ниво, които предпочитат да правят концерти, с които да печелят и да поддържат живот. Сега обаче, като няма концерти, те какво правят? Какво поддържат? Как живеят топ-звездите? Топ-звездите, да не ги мислим. Да. По-скоро редовите звезди имат големи проблеми финансови. Кис са топ звезди. Обикновено артистите, нали, това има основния приход в момента, концертите. Търсят се алтернативни варианти, които не могат да бъдат сравнени с живото изпълнение. Ама именно, да свириш в гаража си, да свириш в гаража си, това нищо не прави. Корейски има едни такива момченца, кей-поп, подскачат те. Милиарди направиха от този стриминг. Нали? Пускат някакви онлайн платформи, те ги гледат някакви деца. Нещо се получава, аз не го разбирам много това нещо. Тези концерти с драйв-ин, с коли, дето седиш. Какво да седиш в колата и да гледаш концерта? Как да стане тази работа? Нали, всякакви форми се опитват, но вижте, ние трябва просто според мен още една година да стискаме зъби. Аз смятам, че другото лято нещата ще се нормализират.
за нормалните държави. За България ми е малко, съм малко по-голям песимист, защото хората, за да си купят билет за концерт, първо трябва да си купили ядене. Нали, не можеш да отидеш гладен на концерт. И те ще, до такава степен може би ще бъдат икономически изтощени, че първо ще се погрижат за семейството си на същния и после ще мислят за развлечение. А в, само в продължение на, на тази твоя мисъл и в скоби казано, смяташ ли, че понеже българските билети за големи звезди не са малко? 100, 200, 250 лева? Въпреки всичко с поне с 40% по-евтини от Европа. Ето това искам да коментираш. Това достъпна цена ли е за българите? Би ли дал българина 200 лева за концерт на световна група? Давал е не много хора. Ние все още нямаме кой знае какво количество концерти месечно, както в Лондон, Париж и така нататък. Давал е и се надявам да дава. Но ако има някакъв средноевропейски жизнен стандарт... Но след, викаш, след ковида вече след няма това. Да дава. Ще ти кажа и защо съм оптимист. Нали, всички чакаме някаква ваксина. Предполагам, че в началото на година ще излядат 10-11 ваксини и до лятото може би повечето хора ще се ваксинират, които искат. Естествено. Но аз гледам в момента какво се случва в Азия. Тайван 200 дена без нито един заразен. Китай по 40-50 човека на ден. Нова Зеландия, Австралия. Айде, Китай да кажем цензура. Южна Корея, каква цензура? По 40-50 човека. Как се справят тези хора? Нямат ваксина, нямат лекарство. Те успях, те забравиха. И какъв ти е отговор? Че Азия се справя. Защо? Азия се справя. Значи Европа нещо не може да се справи. Ми да гледаме там и да правим копи-пейст. Имам приятел, сина му държи бар в Шанхай, гледам всеки ден снимки. Ми е така. Един върху друг са без маски и всичко. Те се забравиха за вирус. Няма една година от този вирус. Те забравих. Аз затова съм оптимист, конкретно за вируса, че мисля, че с една година и ние ще забравим. Сега, доколко това ще ни се отрази икономически, това е друга тема, но ще забравим. Но вижте какво става там. Това само единствено ми дава оптимизъм, че и без ваксина, и без лекарства те се справят по някакъв начин. Ами да гледаме какво прати да го правим, какво да гледаме Европа. Имаш ли усещането, че огромен бизнес, какъвто е вашия, промоутърски, организационния, тези, които наистина се извинявай, ма вие вкарвате Мадона, говорим за имена с топ имена. Имаш ли чувството, че този вид бизнес, трупан с години, с връзки, с отношения, с професионализъм и така нататък, и така нататък, сега вече рухва, загива. Макар че току-що викаш оптимизъм, нали? Не, до година ще се поправи. Не, аз говоря непрекъснато с агенти. Ние, както знаете, ние не си говорим с Мадона, здрасти, как си. Ние си говорим с агента на Мадона. Но те са също просто в процес на изчакване. Всички смятат, че нещата ще се нормализират, а и те имат и поводи за това, защото техните правителства в областта на културата отделят огромни средства. Подпомагат са хората, които работят в тази сфера, озвучители, осветители, хората, които наемат сцени, технически персонал. Това е огромна индустрия. Тя се подпомага наистина сериозно в другите държави. За сега при нас надяваме се, че нещо се случи. Да, но то е ясно, че първо мерките хората включва, изчакват. Да. Няма, това не може. Кой знае колко дълго да продължи. Предполагам, че се нормализират неща. То е ясно, че мерките го налагат и го правят. Това е обаче самоубийствен акт. Ако вкараш в арена армеец на закрито, 5000 човека, ако ги вкараш на концерт. Наистина, да. В момента това не е удачно. Аз и затова казвам, че на 30%, на 50% няма как да се случи. Трябва да се приключи с тази история и да се върне към нормалните концерти. А още ли битува мнението, че по периферията на света, така да кажем, айде, пътуват звездите, които са в своя залез на кариерата си? Не, сам в България, кой ще дойде в България? Няма да дойде... Направо. Ще дойде някоя по-такава треторазрядна звезда. Първо зарязващи звезди няма. Какво значи? Тези хора, включително и така наречени динозаври, като Rolling Stones и други, ма те правят колосални концерти по стадиони, продават милиони билети. Е, какви динозаври, какви залязващи са? Ми да дойдат в България, да хубаво би било. Да. Така е. Не. Няма такова нещо, както... Напротив, някои от младите звезди не идват в България, защото те все още не са достатъчно популярни. Да кажем, тези на YouTube звездички, които имат по милиони почитатели и такова, ако дойдат, те не могат да напълнят арена армеец, със сигурност. Защото просто... Е, това кое е феномена на какво? На съвременната култура или на интернет, или на онлайн културата? Не знам, не мога да си го обясня. Значи, те са супер популярни, както този, нали, Гангам Стайл кореца, който той имаше милиони гледа. И той, ако дойде, не знам и НДК дали ще напълни. Нали, смисъл... Съвсем друго е утвърденото творчество на колоси, като в рока, в класиката, ако щеш, навсякъде. Сега то е ясно, че от звезда до звезда има
нали, има разлика, има значение. Какво лично теб като професионалист, наистина човек с дългогодишен и поглед върху шоу-бизнеса и музиката и така концертния живот, с какво се изпълва съдържание тази дума звезда според теб? Коя е голяма звезда? Коя, примерно, звезда би искал да дойде в момента топ звезда световна да дойде в България? Коя? Ами ние бяхме късметли, че доста от тези, които искахме, дойдоха. Примерно Адел. Да. Искаш ли Адел да вкараш в България? Това наистина е световна звезда. Защо да не искам? Значи всеки един от топ артистите, Ед Ширан, Адел и така нататък, бих искал да дойдат. Които не са идвали. Бионсе, мога да изреда още много, бих искал да дойдат. Икономически е много трудно. Значи тези звезди са с колосални продукции, страхотно скъпи хонорари и много е трудно. Дори да си мечтая на този етап, че това нещо може да се случи, но след като се е случвало с други големи звезди, що пък не. Добре, в заключение, възстановяването наистина на целият шоу-бизнес, как да стане и с какво пък заместват и нашите звезди, и нашите музиканти, които очевидно и те нямат концерти, с какво да си заместят? Албум да издават? Може. Концерт не може. Какво да правят? Да се свират в гаража вкъщи. Общо взето да се ориентират в творчеството си, да мислят нови неща и да изчакат. Да изчакат. Просто няма какво да направим. Ние всички чакаме да се случи. Ваксината, лека, да се оправи. Да отмине, да мине, да се справи. Бизнес в изчакване. Но не може наистина да седим пасивно. Трябва всеки да има гражданската позиция и да спазва нещата, да има отношението, да по някакъв начин да оцелява в бизнеса и да седи и да чака нещата да се нормализират. Благодаря ти, че беше също в нашото студио. Музикалният продуцент и бизнесмен Иван Несторов, Амебата при нас. Време е да пътешестваме. Да, събота и неделя е идеалното време за това. Нашата Ирина Цонева, ни предлага сега едно бързо пътуване до балканските ни съседи от Черна гора. Монтенегро, Църна гора. Как още ги наричаш ти, като беше там? Точно така. Едно от най-невероятно красивите места, не само на Западните Балкани, в цяла Европа, Жоре. И една интересна подробност. Това е държавата приела еврото като своя валута още 2002 година, въпреки критиките на Европейския съюз, въпреки че се смята, че еврото трябва да е едва ли не крайна стъпка по пътя към членство. Разбира се. Да, но там еврото е валута, което е изключително удобно за чужденците, които посещават страната. Предстои една много бурна политическа седмица в Монтенегро, съставане на правителство. Знаеш, там ситуацията е доста сложна заради Сърбия. Вчера посланик Меглена Покчиева, Света ти ни е подробно разказа, но аз искам да разкажа за красотите на Монтенегро. Това е една много нестандартна туристическа дестинация. От визитната картичка, която преди малко видяхте, това е островния Свети Стефан, където има невероятна църква и хотел. През уникалните плажове и заливи, честно ти казвам, такава кристална вода трудно можеш да видиш. Пълно е с риби. За гмуркачи, за шнорхилинг дори е фантастично. И нещо много важно. Няколко града, които са абсолютно перлата на Адриатика. Първо Будва, след това Котор. Тях ще видим малко по-късно. И няколко интересни детайли за потайностите на Черна гора. Ще видите сега в репортажа неща, които много малко туристи, между другото, които отиват там просто на море, знаят. Нека да видим и после още красота от Монтенегро. Като говорим за потайностите на Черна гора, започвам с един малко известен факт, а именно, че тази малка държава е домът на винарната с най-големи лозови масиви на едно място в цяла Европа. Простира се на 2310 хектара, почти толкова, колкото целият Шатоньов Дюпап във Франция. В средата на 19 века младият черногорски принц Никола Петрович е първият, който осъзнава потенциала на винопроизводството в региона и заявява всеки войник от страната да насъди поне 200 лозички. Ето с това влакче тръгва нашата невероятна разходка в една от най-известните винарски изби в непосредствена близост до столицата на Черна гора Подгорица. За водопада на входа и се говори, че има чудодейни сили, а самата тя се намира в копан в земята огромен бункер.
Дегустациите на вино тук са любима атракция за туристите. Винарната ни произвежда впечатляващите 20 милиона литра вина годишно, което изнасяме в 35 страни. Около 70% от всички лозови насъждения са червени сортове. Цели 70% от тях пък се падат на черногорския Вранац, символа на националното винопроизводство. Едно от най-красивите места в Черногора, също близо до столицата, е изключителният манастир Острог, изсечен през 17 век в скалите на 1700 метра над морска височина, с ослепителни бели стени на фона на тъмния камък. Той е предпочитано място за поклонение в страната, основано от Василий, епископ на Херцеговина, по-късно обявен за светец. В една от двете пещерни църкви, запазени до днес, се съхраняват неговите мощи, а легенди разказват за невероятната им изцелителна мощ. Още със създаването си, манастирът се превръща в поклонническо средище за хора не само от християнската религия, но и за католици и мюсюлмани. Поклонническата традиция продължава и до днес. Само през летните месеци тук идват между 250 и 300 хиляди поклонници в деня на Свети Василий, който се празнува на 19 май. Обикновено се събират от 10 до 20 хиляди души, тъй като тук се случват истински чудеса. Най-често става дума за тежко болни хора, на които лекарите не могат да помогнат. Но всички, които са посещавали храма, са категорични. Чудеса наистина се случват. Затова и хората пишат своите желания. Не по-малко интересно място в Черна гора е старата столица Цетине. Малък град с голяма история. Бил е столица на страната от признаването на независимостта и на Берлинския конгрес през 1878 година и така до 1946, когато за столица е обявена Подгорица. Неповторима историческа атмосфера с архитектура, запазена от 18 и 19 век. Много значимо място в града е двореца на крал Никола I Нигуеш, където днес може да се види портрет на нашата царица Йоана като невръстно дете. В центъра на града пък е сградата на първото българско посолство в Черна гора, където се е състояла и историческата среща на крал Никола с княз Фердинанд, а паметна плоча напомня за тези събития. Черна гора е едно природно бижу, има уникални планини, световно известни каньони, прекрасно Адриатическо крайбрежие и голяма част от Шкодранското, най-голямо Балканско езеро е също на територията на Черна гора. Но най-големият капитал на страната са хората и те наистина имат много близки черти с България, с нас. Една обич не свързва, но не само, а трайни културно-исторически отношения и дипломатически отношения от 1879 година насам. Затова сме да кажа, че Черна гора е една голяма страна на малка територия, много близка, много приятелска и днес ние, вече като европейска страна с опит, помагаме, съдействаме Черна гора да бъде наистина следващия член на европейското семейство. За голямото приятелство между България и Черна гора към днешна дата, заедно с посланник Пухчиева, голяма роля има и почетният ни консул в страната Новица Йолович. Неговият дом се намира в Перъст, едно от най-красивите малки градчета на известната в цял свят Которска ривиера на Адриатическо море. Господин Новица, кое е нещото, което най-вече свързва народите на България и Черна гора? Балкански дух. Балканският дух, близката храна, манталитет и, разбира се, музиката ни, която е много близка. Ако трябва да поканите туристи от България тук, в Черна гора, какво е първото изречение, което ще им кажете? Да се чувстват добре. Защо? Защо? Защото нашият климат, манталитет е същият като българския и всеки българин, който е тук, се чувства като вкъщи. Сам по себе си невероятно красив, Перъст предлага на туристите и две изключителни исторически забележителности, до които се стига с лодка – островите Свети Георги и Богородица от скалите. Свети Георги е съвсем малък, но силно впечатляващ. На него има малка църква, в която важна забележителност
с сребърните плочки, закачени по стените. Те са донесени от черногорските рибари, които ги дарявали на църквата в чест на успешното си завръщане от плаване в Адриатическо море. Вторият остров дължи името си Богородица от скалите, на легенда, според която местни рибари открили икона на скалите и заради нея създали изкуствено острова в чест на закрилницата им Света Богородица. Гледката от тези два острова към Перас наподобява по-скоро рисувана картина, отколкото реалност. И една невероятна изненада, която ни поднесе господин Йовович, да бъдем гости на приятелска среща в неговата къща, която е истинска архитектурна забележителност, а част от верните му приятели са ненадминати музикални майстори. След този музикален поздрав специално за нас, се отправяме в непосредствена близост до Перъст, където пък се намират фермите за миди и стриди. Там, в малки китни заведеница, можеш да хапнеш току-що извадени миди, приготвени по невероятни италиански и френски рецепти. Супер шарена история от Черна гора. Сега веднага ти казвам, ако те бях видял в този хор на Яне Лебе Угърло, вече съвсем щеше там да... Там бях, обаче ако беше не пях. Запяла тая песен... Само не пях, иначе бях там. Няколко неща, които не видяхме в репортажа, но заслужава внимание. Първо, това е стария град Котор. Нещо наистина изключително като архитектура и като история. Защо? Първо, това е място, което е най-притегателно за туристите. Можем да видим вече и видеото, което сме подготвили. Надписът на входа на стария град на Котор гласи: нищо чуждо не искаме, но и нищо наше не даваме. Вътре историята в Котор буквално те поглъща. Това е нещо, което много трудно може да се разкаже и покаже, ако не го видиш сам с очите си. Ето виждаме този вход, за който ти казах. Каменни катедрали, каменни площади, каменни църкви. История, която датира от много, много векове назад. И в същото време малки китни заведения, където на всяко ъгълче виждаш нещо направо чутовно. А това е символа на Котор. Котетата. Любимото ми животно. Защо? Защото във времената на холера точно котките били тези, които папкали плоховете, които пък разнасят холерата. Сега, много българите, ние знаеш, че като че ли по-скоро познаваме Будва. Точно много, така, защото... Много популярен курорт е Будва. Будва защо? Будва е Слънчев бряг. Там е купона, нощния живот, заведенията, плажовете големите. Но ето това, Свети Стефан и Котор и бреговете на Котор, които наподобяват много езерата на Комо и Гарда, защото са едни високи зъбери. И долу морето някак си прилича на езеро. Погледни, то е гладко, гладко, не може да се сравни с нищо. А това, Жоре, е гордостта на Черна гора. Това е така нареченото Порто Монтенегро. Изцяло нов квартал, в който, мале, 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 сега ще видиш какви яхти има за много, много, много милиони долари. Много голяма част от световните, така да ги наречем, милиардери си държат яхтите в момента. А скъпичко ли е въобще в Черна гора? Не е скъпичко. Изключително скъпичко е, да кажа честно, така с ръка на сърцето, по-скъпо от Италия. Това е другия нов, изцяло нов квартал, буквално цял град построен на брега на Адриатическо. Защо такъв стандарт има черногорците? Защо? Значи, не знам дали черногорците са го създали или чужденците до голяма степен. Много имения има на руснаците там, яхтите до голяма степен са и руски и много инвестиции има от Русия в Черногора. Ами супер, може би накрая едно изречение за пандемията. Помниш ли, че Черна гора беше отличник в началото на пандемията? В момента обаче въобще не е така. В момента говорим за туризъм, ама да. В туризъм по време на пандемия сега не се прави. Точно както навсякъде по света, така и там пандемията се отрази изключително тежко. Плажовете бяха пълни, да, но само с местни туристи. Тук там имаше украинци.
Черна гора в момента е мислен на второ място в света по заболеваемост, въпреки че през последните дни има спад около 25-30% са заболелите. И къде си ходила ти на тая пандемия там от Черна гора? Ето там, но много се пазят, Жоре, наистина. Да. И по улиците ходят с маски, и по заведенията също. Ами добре, също. Не случайно казваме туризъм и пандемия в едно изречение, защото туризъм няма по време няма на пандемия. Да, дай Боже тези срещи, които ти ни предлагаш, да продължат и нататък в нашия сезон. Надявам се с началото на скиорския сезон да покажем малко истински хубавите и известни ски курорти в Европа. Имаш ли си дестинация вече? Имам си дестинация. Тя се казва Куршевел. Най-известното място в Европа за ски. Дай Боже да успеем да го покажем, защото виждаш, нищо не се знае и какво се случва не е ясно. И имаме малко летни дестинации за Нова година и Коледа. Там Малдиви, знаеш, Маврици, Сейшели, е такива неща. Е, супер, добре. Значи да. Ирина Цонева, както виждате, в настроение светско. Точно то ще така. Се казва, на твоите минути са светско с Ирина Цонева, нали? Точно така. Така. И светското с Ирина ще продължи някой път светско пак. Благодаря ти. Това е финала в съботното ни издание. Утре, малко преди 8, отново ще бъдем заедно. Да, трябваше лидера на БСП Корнелия Нинова да ни гостува. Както разбрахте, лоши новини, здравословни. Няма да стане. Но ще бъде много интересно в нашото студио. Подготвили сме ви много любопитни гости, други сюжети. Така че предаването продължава. Ние сме на линия, здрави сме. Очакваме ви утре, малко преди 8. До скоро!